когато приготвихме кораба си, той привлече вниманието на цялото пристанище Сет. Една нова мачта и цяла паяжина от корабни въжета поддържаха две напречни гради, дълги 18 метра, протегнати навън от бордовете като подпори за ловене на едра риба. Пет въжета, окичени с ярки цветни ленти, разположени на метър една от друга, се проточваха от мостика чак до водата по скрипци, приковани по средата, и в края на подпорите. Централното въже висеше надлъжна кърмата. В краищата на страничните подпори бяха вързани две широки лодки. В едната от тях седеше моряк с цял куп малки бели шамандури, а в другата имаше един човек с дълга канджа. В свободния край на въжетата висяха тежести по 20 кг, за които се държаха пет леководолази. Ден след ден, непрекъснато кръстосвахме, като влачихме близо до брега с бавен ход цялата тая окраса от лодката вляво се пускаха на 50 метра една от друга бели шамандури, а от лодката вдясно се прибираха шамандурите, оставени при предишния курс. Всеки 25 минути голямата ведета правеше пълен завой, за да се насочи паралелно на предишния курс. И по време на маневрирането нов екип гмурци се спускаше да смени в края на въжетата треперещите от студ петима предшественици. Заедно с нашите 20 леководолази и аз постъпих на смяна. Увиснали на въжетата, ние напрягахме зрението, за да забележим гибелните свръхмини. В мътната вода, разстоянието между гморците беше доста малко и ние можехме да различим другарите си отляво и отдясно. Прилични на марионетки, те висяха на своите кичури от мехури издишан въздух. От това гребло нищо не можеше да обегне. Никога не съм имал толкова подходящ случай да проверя целият бит пазар, който хората хвърлят в морето. Би помислил човек, че се намира в напуснат лагер след завършване на летуването. Часовоят облан съзря първата свръхмина и без да престане да се озърта, пусна една от двете малки жълти шамандурки, които висяха на колана му. Всичко се превърна в същински празник с фойерверки, когато най-после възпламенихме 14 свръхмини, белязани със също толкова жълти шамандури. Няколко месеца след като бе организирана групата, бяхме поканени да филмираме действието на антиаздиковите хапове. Аздикът – по-малък брат на радара е ултразвуков апарат, който съюзниците прилагаха за да откриват подводниците. Противодействието на германците беше антиаздиковият хап, голямата некия на котия, която преследваната подводница хвърляше. Котията се задържаше помежду им, пускайки цяла мрежа малки мехурчета, които с шума си заблуждаваха детекторите на преследвачите. Тогава последните ожесточено бомбардираха мехурчетата, докато виновникът се измъкваше от преследването. Тая е сегмурна с една камера, близо до подводницата, която пускаше в движение прочутите хапове. Той видя как въоръженият с шип срещу подводните мрежи нос изплава и смъглевината и как корпусът премина край него. След 30 секунди витлата, които се въртяха бавно като навита играчка, изчезнаха в далечината. Хаповете действуваха много добре, но зрелището силно порази Филип. На екрана картината, Излезе съвсем различно от макетните снимки на американските военни филми. Само една стъпка ни делеше от решението да снемем филм за фазите при потопяването на подводница. Ние прекрачихме това разстояние в сътрудничество с Рубин, подводница, прославена с поставянето на минни заграждения. Когато се гмурнахме заедно с Рубин, морето беше бистро, видимостта достигаше 30 метра. Лейтенантът от флотата Рикол, комендант на Рубин, отначало спря подводницата си на дъното. Сновем около този неподвижен корпус на 30 метра под водата. Ослепелият перископ, един безжизнен върху си компас, съвсем непотребни урадие и картечница, радарът, останал безпомощен във водата, ни изглеждат странни, ще речеш изложба на произведения на безплодната човешка индустрия. Единствени посетители, на която са любопитните риби. Флагът е разгънат, но съвсем неподвижен, а цветовете му, син и червен, са добили еднакъв зелен оттенък. Рубин, полегнал на дъното, не е потънал кораб. В този голям брониран въздушен мехур има живи и здрави 40 души. През стените на корпуса чуваме всекидневния глъч на живота, шум от стъпки, бръмчене на помпа, трясъка от французски ключ върху тенекия и дори рогатните на човека, който го е изпуснал мислим за трагедиите, започнали по този начин, за потъналите подводници, напразно отправили последните си викове за помощ в глухия океан. От въздушно свистене, тежкият корпус тръпне, витлата се въртят и помитат водораслите, повдигайки цяла вихрушка от морска трева и тиня, перископът се изправя като две молитвено протегнати ръце. Най-напред носът разсича повърхността, а след това в ослепителен пенлив облак изчезват бойният пост, и флагът. Тайственият пришелец се превърна в обикновен прост кил. Рикол се връща и застава на дълбочина 15 метра, за да даде възможност за филмиране на изстрелването на торпила при потопяване от такова разстояние. Докато аз избирам най-добра позиция за камерата си, Дюма с голям чук в ръка възсяда корпуса. Заставам на 10 метра, разстояние в остана на торпедната тръба, после се оттеглям на около 2 метра от вероятната траектория давам знак на Диди, който предава сигнала ми на подводницата, като с чука по нея. Въртя камерата, отворът на торпедната тръба се разтваря бавно. После също като змия на пружина, торпилата подскача към мене. Трябва добре да следя торпилата с камерата, докато тя минава под носа ми като метеор. Натискам с всички сили ръчките на камерата, за да се обърна по-бързо във водата, която оказва съпротивление. Торпилата изчезва с трясъка на състезателна кола, и остава дълга бяла бръзда в синевата на морето. С Рубин имахме и едно друго занимание – да филмираме упражнение за спасяване. При първи опит Рикол взема на борда си Дюма и Мурандиер и спира Рубин на дълбочина 35 метра, а Филип и аз плаваме с апарата край корпуса. Отвътре двамата ни другари надяват апарат с един цилиндър и се вмъкват в сито. Един матрос затваря след тях тежката врата. Дюма и Мурандиер се оказват затворени в стоманена тръба с диаметър 80 см и височина 2.20 м, не много гостоприемна своеобразна метална бутилка. Те сами отварят клапите за достъп на вода и изпускане на въздуха. Студената морска вода пълзи нагоре, като тръпки по бедрата им, по гърдите им, по вратовете им. После, налягането на водата се увеличава постепенно, докато се изравни с външното налягане, което е почти пет пъти по-голямо от налягането вътре в подводницата. Появяват се болки в тъпанчетата, нервите са напрегнати в тревожното очакване да се отвори автоматично люкът на изхода. Най-сетне похлопакът помръдва и бавно се отваря. Голям мехур въздух излита като въздишка и доброволците, корабокрушенци, правят скок към свободата към слънцето. Много по-мъчна маневра за филмиране представлява поставянето на мини от подводница. Бележим от две страни с шамандури проход. Широк 50 метра, сред който Рубин трябва да мине, потънал до перископа, и да хвърли наниз от 4 мини на дълбочина 15-20 метра. Мините са класически тип. Голямо кълбо с настръхнали антени, вкопчано в копчанов котви, които му служат за прикрепване на място. Мината и котвата и ударение потъват заедно. За 20-30 минути един цилиндър от сол се разтопява във водата и освобождава мината, която се издига и развива своя бойреп от стоманено въже. Малко преди да достигне повърхността, един хидростат блокира буйрепа и мината става опасна. Но ще бъде ли сигурен Рикол, че неговите котви ще паднат точно в зрителното поле на камерата ми, за да успея да снимам цялата маневра? Разискваме дълго по това. Дюма заявява: Работата е съвсем проста. Аз ще дам заповед за пускане на мините. Рикол, Филип и аз гледаме очудено. Диди допълва с ирония. Вие не ме разбрахте. Ще се гмурна с подводницата, но не вътре в нея. Ще остана отвън, възседнал вълнореза. Ще го сторя. Рикол следи как Дюма, изцяло екипиран, се изтяга в края на носа, взел в една ръка чук а с другата се вкопчил за острието. Комендантът влиза в подводницата и заема място пред перископа. Не му се иска да пропусне интересното зрелище. Какво ще стане с този лодети на Диди, когато вълнорезът ще се забие в кипналата вода? Още първата вълна го блъсва и потопява. Виждат се в пяната каучуковите му плавници, но след малко и те изчезват. Но кичорите мехурчета, повлечени към бойната рубка, свидетелствуват, че ездачът не е още хвърлен от коня си. В тази същинска водна лавина, която се носи с бързина четири възела, Дюма страда, но стои твърдо. Малко по-успокоен, Рикол застава на предвидената дълбочина и по перископа се държи на позиция, еднакво отдалечена от двата реда шамандури. Що се отнася до мене, аз седя прикован на дъното, в центъра на протока, и почвам да зъзна, чувствувам се зле понеже нямам компас, нямам и никаква представа за местонахождението си. Постоянно се въртя в очакване да се приближи Рубин. Чувам пулсирането на витлата му дълго време преди да го съзра. По всички посоки морето ехти от глухия тътен на тази потопяваща се юзина. Моите възприятия се превръщат в смътен страх, когато шумът става оглушителен. Дюма ме забеляза пръв, открил моите светли мехурчета от 25 метра разстояние. След това, когато вълнорезат на в пространството, го виждам и аз. Изглежда смешен като малка фигурка за късмет, окачена на шията на чудовище. Той отрез чука по корпуса и моята тревога се разпилява при този оговорен сигнал, предназначен за уния, от вътрешността на подводницата, които ще пуснат мините. Но колко бърже се движи този кит, вече виждам неговите бордове. Диди изчезва и първата котва се стоварва безшумно на 5 метра от мене и вдига цяла грамада тиня. Ритмично, всеки 20 секунди, пада по една мина. От рубин политат и потъват останалите блокове. Плувайки с най-голяма бързина, успявам да заснема само 3 от тези падания. Спирам се дъхан. А през това време четвъртата котва се спуска извън зрителното поле. Облаци тиня дълго време се вдигат нагоре Разсеват се и най-после разкриват големите рогати и кълба, закрепени наопаки върху тежки стоманени легла, като че нарочно, за да смучат техния солен цилиндър. Филмирам ги от различни страни и излизам на повърхността. Тогава ме сменята я с задача да избере една мина, да насочи камерата към нея, за да филмира отделянето и изкачването на мината. Пет минути по-късно я чува някакво далечно издрънкване. Насочва камерата но мината, пред която е застанал, не помръдва. Той чува как една след друга всички мини се издигат без неговата. Филип упорствува и я дебне, докато вече не може да издържа на студа. След 35 минути престой излиза на повърхността и предава камерата на фарк, които се гмурка, но веднага се връща и казва «Това проклето кълбо се е издигнало преди аз да стигна». Издебнало е момента, когато не е имало кой да го наблюдава, Искаме Рикол да поднови залагането на четири мини. Казвам му. Ние снехме хубав епизод от пускането им. Този път няма да имате нужда от подводен помощник. Рикол се усмихва, тръгва и скоро се скрива. Диди, бивша риба пилот на желязната акула, се подготвя да последва новите мини. Този път внимавай, избери подходяща, викаме му ние. Диди ни успокоява с жест и се спуска стремително към дъното. Времето си тече споглеждаме се като добри познавачи на работата и разбираме какво става. Мините отново възнамеряват да ни изиграят. Организираме пост. Леководолазите трябва да се сменят на място долу при камерата, за да бъде винаги готова да снима. Първата жертва, която беше отредена, слиза и замества Дюма, а той се връща и заявява. Другите три се вдигнаха, а моята мръсница не иска и да знае. На два пъти заложихме на лошия кон необикновена картечница. Не, това е една специална снимачна камера. Благодарение на нея вие гледате сега тези снимки. Гмурците се сменят на 10 минути. Спрямо непокорната мина, заемаме твърдо становище. Касае се да и ударение, докажем, че никак не си струва да хитрува. Ще пращаме по един човек долу, докато най-сетне тя отстъпи. Най-после котвата скръцва, нашата звезда решава да играе ролята си, която изисква от нея да се преобърне, да се издигне на 15 м и да застане под повърхността, насочила всичките си рогове. Ние изтърпяваме един час, а целият епизод с мините ще трае на екрана 90 секунди. След 5 годишни усилия, групата за подводни изследвания имаше добри условия. Три етажа на Кея точно срещу двете плаващи бази. В партера бяха компресорите, Камерите за сгъстен въздух, работилницата, фотолабораторията, трансформаторите, помещения за опитни животни. На първия етаж бяха чертожната зала, складовете и помещенията за екипажа. Над тях бяха канцелариите, лабораториите за физиология, физика и химия и залата за конференции, украсена с нашите трофеи. Корали, камбани от потънали кораби, един ионийски капитал и антични амфори по цялата височина на блока бяхме приготвили помещение за голяма камера за опитно гмуркане, където скоро щяхме да създадем точно условията, при които се намира леководолазът на дълбочина до 250 метра. Марината в други страни имаше по-големи изследователски центрове, но нашата група беше в пряка връзка с морето, което се простираше под прозорците ни. Специалистът, който работеше в КПИ, било чертожник или лекар, беше също и леководолаз, и работилницата, или лабораторията, можеха веднага да изпитат приложението на сухоземната техника при изучаването на морето. Всяко ново приспособление, изработено от Алина, още на следния ден можеше да бъде изпитано. Както цивилните, така и военните, жертва на злополуки при гмуркане в околността, биваха пренасяни по спешност в групата. Под ръководството на лекар в нашите камери бяха лекувани и оздравяваха парализирани или агонизиращи водолази. Всеки път екипажът и щабът на КПИ се събираха да изпратят оздравелия пациент. Той си отиваше, излекуван чрез рекомпресия, като хвърляше по дяволите патериците си. Една от най-мъчителните работи, поверявани на КПИ, беше търсенето на потънали авиатори. Един летен ден, по време на пълно затишие, двумоторен самолет от Марината. Стана жертва на мираж и се блъсна в морската повърхност с пълна скорост. Пилотът, мой другар, бе изхвърлен от апарата и прибран мъртъв в една лодка. Самолетът отскача и потъва. Бе ни възложено да направим фотоекспертиза на потъналия самолет и по възможност да намерим труповете на бордовия механик и втория пилот. На повърхността гробът им е белязан с маслено петно. Тънка струйка бензин все още се издига от резервуарите на самолета. Без затруднение намираме голямата лъскава птица, паднала върху плоско, уловно сиво тинесто дъно на 38 метра дълбочина. Самолетът стърчи, перките му са изкубнати, а кожусите на моторите избити. Една дупка зее в предната част на кабината, откъдето вероятно е бил изхвърлен моят другар от пилотския пост. Малки сребристи риби се тълпят наоколо. Плувам сред тях. И с една камера, правя поръчаните ми от анкетната комисия снимки. Точно тогава попадам на втория пилот. Той е седнал, облегнат на кабината за пилотаж. Очите му са широко отворени. Първият мъртвец, когато намирам в течение на хиляда гмуркания, не мога да понеса спокойния и сериозен израз на лицето му. Неговият парашут се подава от парашутната турба на гърба му. На 30 метра в страни лежеше бордовият механик върху безкрайната равнина. Той е изтегнат по гръб, с гънат крак, а с дясната си ръка, издигната от лакътя, сочи повърхността. Парашутът му е съвсем отворен, прострян, както преди да бъде сгънат в снабдителната работилница. Механикът вероятно е бил изхвърлен при втория удар и сигурно е потъвал бавно след самолета. Измъкваме телата, обвити в парашутите като в савани, за да ги предадем на семействата им. Глава 5. Скок под земята. На 27 август 1946 г. сутринта групата за подводни изследвания окупира прекрасното малко селце Воклюс. За какво ли са се домъкнали тези моряци в униформа с техния камион и този разнороден материал толкова далече от морето? След като предявихме на Г. Гъ, Гърсен, кмета на Воклюс, едно напълно редовно командировачно, ние се заехме да пренесем на гръб всичките си уреди до прочутия извор Воклюс. Тази любопитна експедиция започна с едно писмо на батальонния командир Брюне, страстен поклонник на Воклюс, който ми даде идеята да използваме нашите нови методи и да опитаме да разкрием тайните на подземната река Сорг. Не знаех абсолютно нищо за този извор, който впрочем видях за първи път в деня, когато започнахме изследването му но проектът беше възхитителен и от тогава започнах да отделям част от свободното си време, за да събера необходимата документация. Още от средновековието, изворът Воклюс е вдъхновявал поетическото въображение. Край него Петрарка е писал сонети за Лаура. Днес местността се слави като едно от чудесата на Прованс, но освен с чудната си красота пълноводието на Сорг е прочуто в цял свят с забележителните си хидрологични капризи. Защото изворът не е извор като всички други. В подножието на една отвесна скалиста стена, висока 120 метра, се откроява в глъбнатина, в която се тъи басейн тиха, бистра вода. Веднъж през годината, през октомври или ноември, разпенени водите прескачат над един преливен прак и образуват буен водопад. През останалото време изворът е само басейн, който привлича, но е спокоен и нито една бръчка не го смущава. Малката рекичка сорг ромони в подножието на Стръмнината. Колкото и да е голяма сушата, нейният дебит по необясними причини остава почти непроменен. По платото на Воклюс има множество понори, един вид отвесни кладенци, в които има повече или по-малко вода, която се стича там по време на проливни дъждове. Неуморни спелеолози звезда упорито разчистват дъната на тези понори. Доста е вероятно този начин да даде резултат, и да се стигне един ден до течението на таинствената подземна река Сорг. Както изглежда, почвата под платото е набраздена от потоци, реки, водопади, а може би и от големи галерии. Там се намира предполагаем, но непознат, цял подземен свят, който крие в себе си една от най-сложните хидравлични системи. Звезда и следователи на пещерите, крайбрежното население, като наблюдава бистрата вода, постоянния дебит, бавното покачване на водите и бавното им спадане допуска умозрително съществуването на неизчерпаеми резервуари. Примитивно обяснение, което не търпи проверка, високо негодуват теоретиците на извора. Може би, до деня положително близък, когато първият изследовател ще разкрие истината било през понорите, било през сифона, аз предпочитам да възприема обяснението на Мистрал. Един ден феята на водата преобразена като красива мома, отведе стария барабанчик, базил за ръка през водата на Воклюс чак до подземната поляна, където седем едри диаманти бяха поставени върху също толкова дубки. «Виждаш ли тези диаманти?» – каза феята. Когато вдигна седмия, изворът се покачва до смоковницата, която се пои веднъж в годината. При тези думи феята изчезва, а Базил се събуди, изненадан, че лежи на сянка. Началото на експедицията е много приятно. Към 9 часа ние пренасеме едно канадско кано, което трябва да изкачим до самия извор. Обкръжени сме от хлапета, които си оспорват честа да носят по сенчестата пътека, която извежда до басейна, цилиндрите ни с гъстен въздух, портативната ни камера за декомпресия, въжетата или водолазните ни костюми. Изглежда, сякаш половината жители на селото са изоставили работата си да ни съпровождат хвърляме поглед на черната водна повърхност, после се споглеждаме с другарите, разбираме се. Тази локва бесолна вода не е работа за нас. Бъбрим с кмета и с помощника му Г. Гъ. Гъ. Буден. И то се знае, припомняме опитите на нашите двама предшественици. Тежко водолазите от тунели и негри. През 1878 г. негова милост от тунели облякал скафандъра си и слязал в басейна на дъното му вляво той се промъкнал в устието на сифона, като минал под голям триъгълен камък. Изчезнал от погледа на зрителите и разгънал 30-метрово въже, което, общо взето, го довело до 23 метра дълбочина, отговаряща на границите на възможностите му. Озовал се в един стръмен тунел и не могъл да продължи слизането. Едно ядро, хвърлено по стръмнината, спряло на 30 метра дълбочина, след като размотало 50 метра въже. Дали ядрото на отонели бе достигнало долния ръкав на сифона. След това забележително за времето си изпускане се разпространила една легенда. И днес съвсем сериозно разправят, че отонели имал на разположение една ламаринена лодка, и че тази лодка потънала по време на опита, попаднала в сифона и изчезнала. Нещо съвсем невъзможно. Дори да беше потънала, което в действителност след проверка се оказа съвсем невярно тя щеше да заседне на дъното на басейна и никога не би могла да попадне в сифона под триъгълния камък. През 1938 година повикали един марсилски майстор на гмуркането, тежко водолаза негри. Негри, който бил по-добре екипиран от своя предшественик и държал с един високоговорител своята развълнувана публика в течение на спускането си, претендирал, че е слязал на 40 метра дълбочина и по такъв начин достигнал долния ръкав на сифона. По неговите думи, той не е могъл да се изкачи по стръмния ръкав, защото мъркучът му се опирал в един неустойчив, голям камък, който можел да се срути и да му отреже пътя за връщане. Нашите познайници от Воклюс и сега още си спомнят с вълнение този момент, когато гласът, идващ от дълбочините, известил, че Негри намерил ламаринената лодка на отонели. Преди и ние да се спуснем на свой ред, напразно търсихме да срещнем Негова милост Негри, който винаги отказваше да ни приеме. Понеже той се слави като превъзходен водолаз, то ние не можем изцяло да отречем сведенията му. Започваме работата, като приемаме, че той наистина е стигнал до смяната на наклона и съобразяваме цялата си тактика с това твърдение. Обаче топографията на извора никак не отговаря на описанието на Негри. Изниква въпросът дали последният просто не се е скрил зад триъгълния камък в устието на тунела, за да предава по микрофона своя сензационен репортаж. Дюма и аз едва не загинахме заради удоволствието да научим, че прословутата лодка на Отунели от никога не е съществувала. Справедливостта изисква да признаем, че фантастичните сведения не бяха единственият баласт, който ние повлякохме със себе си в нашето спускане под земята. Новите компресори, с които предния ден заредихме с гъстен въздух цилиндрите на нашите дихателни апарати, ни бяха подготвили страхотна участ. Температурата на водата е 13 градуса по Целзии. Тя позволява да се престои при гмуркане с бански костюм твърде кратко време. Но за нас ще е нужно облекло, което да ни защити от студа, ако бъдем принудени да продължим стоенето си под водата. От нашето кано хвърляме отвесно в устието на сифона, тежест от 40 кг водата е съвсем бистра. Спускаме успешно тежеста, точно зад триъгълния камък, който затваря входа в тунела. Сондата бележи 17 метра дълбочина. Нашата цел е тежеста да достигне долния ръкав на сифона. Старшината Пинар се гмурка за късо време с бански костюм и дихателен апарат, въоръжен само с една лампа и тласка тежеста в безната. Видял, че тя попада на много препятствия, той се спуща след нея – докато се размотава 28 метра въже от каното. След няколко минути той излезе по синял от студ, без да подозира, че се е спуснал поне колкото от тунели. Дюма и аз образуваме първото въже. Като алпинистите ние ще бъдем свързани помежду си с 10 метра дълго въже. Върху вълнени долни дрехи обличам новия си непромокаем костюм с мек капюшон, а Дюма облича един комбинезон на боен пловец италианско производство. Натоварили сме се като магарета. Всеки от нас има на гърба си дихателен апарат с три цилиндъра, на краката каучукови плавници, нож и запасна лампа на колана, непромокаема лампа в ръка. На лявата си ръка имам 100 метра въже, намотано на множество кръгове. Освен това, Дюма се е накичал с един малък помощен дихателен апарат, манометър за дълбочина и едно пиоле което допълва аналогията с натоварването на опинистите. На повърхността, отговорник, е старшият инструктор Фарк, нашият опитен гид-звезда. Той ще държи въжето на тежеста, което е нашето единствено средство за връзка с външния свят. Многократно повтаряме условните знаци. Едно потегляне на въжето – да се опъне. Три пъти – отпускане на въжето, а шест пъти – сигнал за тревога, колкото се може по-скоро да бъдем изтегляни горе звезда водач в туристически обекти, очакваме да намерим правилен тунел, който се спуска стръмно на протежение 30-40 метра, а после се издига след неопределено разстояние към тайнствената свободна повърхност. Затова решаваме да вземем със себе си повече баласт, отколкото обикновено, за да се крепим по-здраво на почвата и да устояваме по-добре на евентуалните течения аз имам за задача да тласкам тежеста към дъното винаги, когато се закачи, понеже предполагахме, че пътят до долния ръкав ни е познат, имахме интерес да действуваме бързо. Стигнем ли там? Аз ще завържа единия край на запасното въже за тежеста и ще се опитаме да се изкачим към тайния изход на сорг. Но хората предполагат, а изворът разполага. Преди да влезем във водата в тази черна дупка, още веднъж поглеждам наоколо си – местоположението е наистина зловещо. Любопитните зрители пазят почти благоговейно мълчание, надвиснала е някаква тревога. Жена ми Симона, която не харесваше тази експедиция, се е смесила с тълпата. Напред е застанало едно младо кюре, без съмнение дошло с мисълта, че може би ще има нужда от неговите услуги. С задна дата, днес си давам сметка, че в онази минута в подсъзнанието ми тлееше неизказано желание да свърша спускането по възможност най-бързо препъваме се под тежестта на нашия товар и другарите ни помагат да слезем във водата. Изпод капюшона си аз мога да говоря, като изпускам за миг мундштука си. Диди, който няма същото удобство, е принуден да ми отговаря с жестове. Щом потъваме, опитвам нашата система за връзка. Добре ли ме чуваш? Дюма утвърдително кима. Преценявам, че съм 3 кг по-тежък, а това ми се струва, че допада на нашия план. Тогава бързо се устремявам към дъното на басейна, навлизам в тунела. Като минавам отясно на големия триъгълен камък, който разделя входа му, и за последен път поглеждам нагоре. Съзирам силуета на Диди, който се откроява върху слаба зелена светлина. За нас небето вече е изчезнало. Сега принадлежим на един свят, където никога не е прониквала светлина. Запалваме лампата си, но водата е толкова чиста. Че е невъзможно да проследиш снопчета светлина. Само малко светло кръгче примигва в тъмнината, когато невидимите лъчи на лампата срещнат стена. Понеже зная, че с дюма ме свързва здраво въже, не ме е вече грижа за него. Благодарение на моя баласт, спускам се стремглаво като метеор. Изведнъж нещо ме дръпва за колана и големи камъни с грохот отминават край мене. Дюма, натегнал с екипировката си и с доста тежък баласт е направил опит да забави спускането си, като се задържа с крака. Той успява само да предизвика лавина от камъни. Един от тях отрасква рамото ми. Смътно ми идва на ум, че трябва да се пазя, но не съм способен да мисля. На 30 метра дълбочина върху издълбано в скалата стъпало намирам нашия голям металически блок. Под светлината на лампата той не е предмет, спуснат от света, от който идвам, а почти обикновен камък, като всички други. Неясно си припомням, че трябва нещо да правя с тази тежест. Пласкам я е по наклона. Тя пада с грохот заедно с камъните на дюма. Действувам като автомат. Не си давам сметка, че съм загубил намотаното около ръката ми въже. Пропуснах също да дам знак на фарк с трикратно подръпване, че трябва да отпусне въжето. Но аз бях забравил не само фарк, но и всичко, което беше горе над мене. Изведнъж наклонът в тунела се засилва рязко с кръгообразно движение на ръката рисувам с лампата светли спирали върху чисти и гладки стени. Пътувам с два възела скорост. Аз съм в Париж, в метрото. Не срещам никого. Нямам никого в метрото, нито една единствена бяла риба, нито дори най-малка рибка. По това време на годината, след като сме се гмуркали цяло лято, ушите ни са доста привикнали. А защо ли моите толкова ме болят, става нещо непонятно кръгчето светлина по стените на тунела, изведнъж изчезва. Лъчистият сноп се плъзга по плаш от дребни камъчета с голям наклон, същински конус с трупан материал, който сякаш бележи дъното на тунела. Пред очите ми няма никаква стена. Достигнал съм в някакво безкрайно водно пространство същинска потопена катедрала, чието величие ме сковава. Виждам нещо познато. Нашата метална тежест, легнала върху камъните, и това ме успокоява малко. Но целият наш план е разбит. Няма никакъв сифон, нито ламарине на лодка, нито голяма неустойчива скала. Боли ме глава, досещам се, че съм привързан към нещо. Лампата ми изтръгва от мрака въже, което се люшка до някаква черна фигура, сляла се със светлите камъни. Това е дюма с целия си бит пазар, с лампата си, която мъждука като светещ червей. Само ръцете му мърдат той се опитва с несигурни сънни движения да закачи пиолето си за въжето на тежеста. Неговото фрогманово звезда облекло пропуска вода. Той се помъчи да го изпълни отново с гъстен въздух. Плувам до него и спирам поглед на манометъра. Той показва 46 метра дълбочина, но кадранът му е пропуснал вода и следователно ние сме много по-дълбоко, може би на 60 метра, 60 метра и то в края на един наклонен и извит тунел. Звезда водолазно облекло тип Фрогман, ние сме изпаднали в опиянение от дълбочините, но не в обичайната еуфория звезда. Някакво вцепенение, някакво отчаяние дори се добавят към блаженството. Дюма е засегнат по-тежко от мене. Мислите ми се лутат несвързано. Не трябва да сме толкова замаяни на подобна дълбочина. Няма да се върна назад, без да узная къде съм. Защо няма течение? Въжето, въжето, стежеста ни е едничкото указание за връщане, ами ако го загубим, къде съм дянал въжето, което носех на ръката си? Все пак, успявам да се досетя, че съм го загубил някъде по-нагоре. Вземам ръката на дюма и го заставям да хване въжето с тежеста. Викам му, остани тук, аз ще изследвам пещерата. Дюма вероятно разбира, че съм свършил въздуха и че се нуждае от помощния апарат. Аз се издигам 7-8 метра, и напразно търсе нагоре в лъчите на лампата някаква форма или отражение. Никакво указание за стена или за свод. А не мога да плувам по-високо. Дюма ме задържа като котва. Звезда добро разположение на духа. Макар и да изпада в тежка наркоза, дюма долавя, че съм в опасност. Прави усилие да откачи малкия апарат от колана си, но напразно. Той се свлича в подножието на камъните, като отдавна е пуснал въжето. Когато се връщам при Диди, въжето вече е изчезнало в тъмнината. Това толкова ме поразява, че мозъкът ми няма сили да си представи каква участ ни очаква. Над нас има 200 метра вода, пещери или скала. Когато се свърши въздухът, ще поплуваме опипом по дължината на свода и ще се задушим в мъчителна агония. А трябва да се върнем по какъвто и да било начин. Всяка гънка на кораловия риф. Трептиц с хилядите багри на своите обитатели. В един отдавна потънал кораб са се настанили на квартира нови собственици. Дюма почти е загубил съзнание. Щом го докосвам, той сграбчва с тревожна тръпка ръката ми. Изтръгвам се с грубост и отстъпвам назад. Насочвам лампата си, зад стъклото на маската неговите излезли от орбитите очи издават състоянието му. В мълчанието на бездната се чува само моето задъхано дишане. Добре, че няма течение, което би могло да отвлече дюма. Ако имаше и най-малко течение, ние бихме загинали. Тежестта не може да бъде далече. Трескаво се заемам да търся блока ръждясал метал, сега за нас по-скъпоценен от злато. И изведнъж той изпъква пред мене тежък, успокоителен. Въжето се издига в тъмнината, издига се към надеждата за живот. В цепенението си, Диди губи контрол над себе си и Мунчтукът се изхлузва от зъбите му. Той вдишва и глътва малко вода, преди да успее, не знам как, да постави отново мундщука на мястото му. Сега вече въжето ми сочи пътя и аз си давам сметка, че е изключено да изплувам до повърхността, заедно с Диди. Отпуснат по-тежък най-малко с 12 кг в своя пълен с вода костюм. Той е безпомощен, а аз съм почти съвсем оглупял. Хващам въжето и се готвя да се изкачвам по него, теглейки на буксир приятеля си. Фарк правилно изтълкува първите мои три потегляния като сигнал «Пусни въже». Той усърдно се заеда пуска. Изумен, чувствувам как въжето се разхлабва и правя свръх човешки усилия да се изкачвам по-бързо, преди Фарк да го е отпуснал съвсем. Минава една безкрайна минута, преди да се досетя, че това въже все пак има край. А този край Фарк няма да го пусне никога. През ръцете ми минава стотина метра въже, и се трупа на дъното на пропаста. Беда! Напипвам възел. Фарк се е погрижил да улесни нашето напредване. Но какво правят тия горе? Не разбират ли, че ние ще пукнем? Захвърляме въжето като нещо опасно. Напълно отчаян. Аз чисто и просто правя опит да се катеря. Докопвам се криво ляво до няколко издатини на някаква много гладка скала. Изминавам така пет на 10 на метра, но не ми достигат сили, вие ми се свят и тежкият дюма непреодолимо ме тегли надолу. Безполезното въже се заплита в краката ми. Проклинам го. Неочаквано си спомням нашите оговорки. Шест пъти вдигайте нагоре. Хващам въжето и тегля с надежда, че ще мога да броя до шест. Но хлабавото въже търка по цялата дължина стоте метра, които ме делят от фарк. Моят сигнал се губи, заглъхвайки в мрака. Защо Дюма не разбира какво зло ми причинява? И така и така, Дюма ти ще умреш. А може би си вече и мъртъв. Дюма, ужасно е това, което ще сторя, но ти си мъртъв и не искаш да оставиш жив и мене. Маха и се Дюма. Хващам ножа си с намерение да отрежа въжето, което ме свързва с него. Но даже и в голямото отчаяние има нещо, което задържа ножа в ножницата. Не, още веднъж. Още един последен път ще опитам да се свържа с фарк. Напрегнал всичките си сили. Аз повтарям и потретям сигнала тревога. Диди, правя всичко, което е по силите на един човек. Аз също чувствам, че вече умирам. Там, на горния свят, напрегнал ума си, фарк е в недоумение. Не беше минало много време от нашето спущане, но той се мръщи, опипва въжето, както се опипва пулс от момента в който поискахме толкова много въже, а от тогава бяха изминали доста минути, той не е доловил нито един ясен сигнал. Тревогата замества неговата радост при мисълта, че сме победили сифона. Сега вече до ръце на Фарк достигат слаби трептения. Какво означава това? Трябва да се реши. Без да обърне глава, той казва тихо на е", застанал прав до него. Какво рискувам? Да ме изругаят само, с решително изражение на лицето, той тегли хватка след хватка въжето. Усещам, че въжето ненадейно се опъва. Оставям на мира ножа си и се хващам за спасението с двете ръце. Коланът ми се опъва под тежестта на дюма, чието цилиндри от апарата за дишане звънтят о скалата, докато пъргаво ни изтеглят нагоре. След 30 метра на завоя на тунела долавям един неясен триъгълник зелена светлина. Там блещука надеждата. Като в сън се измъквам в басейна, ослепен от светлината. Фарк скача във водата, а след него и Пинар да помогнат на Дюма, който е в безсъзнание. Събирам последните си сили да овладея нервите си и да изляза само от езерото. Дюма бе обхванат от криза на повръщане и лежеше по корем на стръмния бряг. Другарите набързо смъкват каучуковите ни дрехи. Аз се топля край един запален бензинов котлон. Фарк и лекарят се занимават с Дюма. След няколко минути, той е вече на крака до огъня. Подаваме му бутилка коняк. Той пива една глътка и заявява. Още днес след обед, трябва пак да сляза, чудя се къде е отишла Симона. Кметът ми съобщава, когато въздушните мехурчета спряха своя кипеж на повърхността, жена ви се втурна надолу по хълма. Каза, че не може да понася това, нещастницата нахълтала в първата кръчма, която и ударение попаднала в воклюс и си поръчала най-силното питие, каквото имали. Някакъв любител на новините чешком слязал в селото и раздрънкал, че един от гмурците се удавил. Кой е? Какъв цвят маска има той? Извикала Симона. Червена, казал вестителят. Симона въздъхнала облегчено. Моята лична маска беше синя. После помислила за Диди с червената маска и радостта и ударение угаснала. Разстроена, тя отново поела пътя към извора и там за чудо стоеше жив Диди. Докато тъпчем около големия огън като мечки, Диди бърже се съвзема. Лицето му добива обикновения си цвят и мислите му се проясняват. Все пак ние сме озадачени. Защо се зашеметихме в края на дългия коридор така силно? След оживения обед, Тае и Морандиер, следващата двойка, се приготвят да атакуват извора за втори път. След анализ на резултатите от нашия опит, ние правим нов план за действие, понеже като следвахме долната стена на сифона, Диди и аз се измъкнахме в някакво обширно място, чийто свод не можахме да видим, то новата двойка ще проследи свода по цялата дължина на тунела. Вероятно тя ще намери някакъв прак, от който нататък въпросният свод трябва да почне да се издига. Накъде? Там е целият въпрос. Тая и Мурандиер вземат за случая много по-проста и по-лека екипировка от нашата – Навличат обикновени вълнени долни дрехи без непромокаем комбинезон отгоре им. Те трябва да разгъват едно въже за обезопасяване, но вече без да са вързани един за друг. Оговарят се, щом някой от гморците нададе вик, това ще означава неотложно връщане на екипа. Опитът е Мурандиер се извършва в безпорядък, подобно на нашия. Докладите им издават това. Освен всичко, което се случи с нас, на тях им е необходима много по-голяма смелост както бе предвидено, те минават близо до свода, плувайки един до друг. Стената е гладка, доста права и само от време на време се появяват значителни издатини. Те вдъхват всеки път, у Филип надежда, че зад тях галерията ще започне да се издига. Но това е само една самоизмама и спускането продължава. Когато опитният тая преценява, че дълбочината е близо 40 метра, той съсредоточава цялото си внимание да анализира възприятията си. Още една стъпка надолу и ще се проявят признаците на наркозата. Тогава Филип решава, че е безразсъдно да продължават и надава условния вик. Морандиер веднага го чува и отстъпва в страни, за да позволи на спътника си да завие. Той установява, че от ритъмът на дишането е нарушен. Изплува над него, дърпа на два пъти отпуснатото въже с условния троен сигнал за изтегляне, после се спуща зад тая, за да бъде готов да му се притече на помощ. Подобна игра, в абсолютния мрак, почива изцяло на тълкуване сред обърканите светлини на лампите. Виждайки рандиер да се движи насам натам, тъй е мисли, че и той сам е изпаднал в затруднение. Хватка по хватка, той започва да се издига по въжето. Но като усеща, че нещо му тегне отзад, вероятно заплитане в отпуснатото въже, той отрязва кабела зад себе си. И понеже всеки мисли, че съседът му е в тежко положение, Морандиер сграбчва краката на Тае и го тласка нагоре, за да му помогне при преминаването на една теснина. Това малко усилие го заставя да се задъха силно. От водата излизат почти нормално. Само Тае здраво стиска ножа, с който си е послужил, но той го държи за острието като свещ, без да забелязва, че се е порязал и че от дълбоката рана тече обилно кръв. Дюма и аз се спускаме за последен път след обеда с едничката цел да изследваме внимателно първата част на тунела. Но след всичките неприятности, искаме да сме съвсем сигурни, че Дюма няма да се поддаде на изкушение. Връзвам го за колана с едно въже, дълго само 50 метра, и го принуждавам да остави ножа си, та да не може да прекъсне връзката за обезопасяване. Правим една топографска скица на басейна и на горната част на сифона и благополучно се връщаме изворът Воклюс остава със своята тайна, но прави живота хубав. Вечерта след този ден, пълен с преживявания, двата екипа се отдават на субективни сравнения между наркозата от червеното вино и воклюското опиянение. Обилната вечеря в чест на отсрочката, която бяхме получили, не успява да ни разсее. Същата тази вечер, докато пътувахме към Тулон, Симона, Диди и аз предъвкваме въпреки умората, и главоболието същия въпрос. Добре са ни известни проявите на опиянението от дълбочините, но защо до такава степен обърква умовете ни тази прозрачна воровита вода, в която няма никакви прояви на живот, повече мълчим и понякога само някой от нас предлага някакво обяснение. Безсънието, храната, неспокойствието. Въздухът, който дишаме. Нахвърлям се върху това последно внушение. Въздухът, който вдишваме. Казвам аз. Ами ако поръчаме да направят анализ на останалия в апаратите въздух, на другия ден сутринта вземаме проби от цилиндрите. Анализът отбелязва едно върху 2000 въглероден двуокис. На 50 метра дълбочина въздействието му се равнява на шестократно по-голяма доза. Или, с други думи, на дъното на сифона, нашият въздух можеше да ни довърши за 20 минути. Пускаме тогава в действие нашите нови компресори. И виждаме, че те поемат собствените си отровни газове. Групата и някои от членовете и ударение предприеха през следващите години много други експедиции с пещерни гмуркания. Фарк и Морандиер придружиха ги Дюлавур в извора Шъртрио. Цялата група придружи парашутистите на Колиур, за да изследва дебита на Фунтестрамар. Но никой от нашите пловци не е сполучил да премине през Сифон, достоен за това име, ако не смятаме в грама през 1948 година. През посочената година, докато тъй е, Дюма и аз заминахме да се присъединим в дъкар към експедицията на Батискъв. Четири члена от групата, морският лейтенант Алина, доктор Девила, сержантът Жан Пинар и ефрейторът от флота Бриньон се заеха с сифона Витарей край грама. На воровиковото плато грама зае Понорът норът Витарей. Преди да стигнат до водата, леководолазите от КПИ трябва да преминат през всички фази на същинска пещерна експедиция. Едно. Военно отделение смъква целия материал в понора, дълбок 85 метра. След къс хоризонтален коридор следва отново спускане в отвесен кладенец, дълбок 40 метра. При това трябва да се пренасят скафандри, облекло, електрически приспособления, салове, стълби, провизии. И то в повече от 500 метра галерии, повечето наводнени, Изтеснини на всеки 10 метра. Върху повърхността на мътна и неприветлива вода, пионерите построяват мост върху гумени салове. Матросите се готвят за гмуркане. Алина решава да пуска леководолазите един по един, прикачени на все по-дълги и по-дълги водещи въжета. Снабдени с непромокаеми лампи, с компаси и манометри, гмурците последователно докладват данните, които позволяват да се начертае картата на потопените галерии изследваните разстояния се увеличават от ден на ден. Накрая лейтенантът извършва на 29 октомври 1948 година последното и най-важно гмуркане. Алина се спуска, развивайки над 120 метра въже и плува колкото може по-бързо до края на вече проучения район. Там той навлиза в една теснина, която едва преминава, като с гърдите си трия е чакала по дъното, а цилиндрите с въздух на гърба му стържат тавана на скалата после пространството се разширява, склонът се издига с 20 градуса наклон. Али не различава в снопчето светлина на лампата си няколко блестящи отражения. Ето повърхността. Маската му се замъглява както стъкло при дъжд. А това означава, че главата му е извън водата. Той се озовава в някаква ниска зала, дълга десетина метра, затворена е глинест наклон. Спомня си, че където тече вода, даже и в най-дълбоката бездна, въздухът е чист. Сваля маската си, изважда му от штука си и диша свободно. Той се изкачва на малък хлъзгав бряг, край една от стените на залата. Чувствува, че е първото живо същество, проникнало тук някога в тази здраво затворена каменна каса, която съдържа само глина, вода и въздух, където слънцето никога не е стимулирало живот. Той иска да тръгне по брега, но усеща, че нещо го държи отзад. Разгънал е до край водещото въже, за да отиде малко по-навътре трябва само да отвърже това въже от колана си. Ами ако не го намери на връщане, мисълта за лабиринта, който е преминал под водата, го заставя да провери здравината на възела, от който зависи спасението му. Опипвайки отдалече с лампата си края на залата, али не изпитва някакво разочарование. Там някакъв нов сифон води Бог, знае къде. За да продължат изследването, би трябвало леководолазите непрекъснато да снуват напред и назад, пренасяйки екипировката си под водата на едно разстояние от 120 метра и да устроят една челна база в глинената галерия, преди да могат да се спуснат в новия сифон. Алина оставя върху глината отпечатъка от несвалените си плавници. После в този съвсем недостъпен малък залив, той повтаря обичайните жестове за спускане в средиземноморската вода. Плюе върху стъклото на маската си, плакне я във водата, поставя я на лицето си и захапва мундштука плъзга се във водата, люшва се и се спуща по въжето. Неговите въздушни мехурчета още няколко мига пропукват на повърхността, после пустотата отново обгръща бездната. В тъмнината изчезват следите на един човек. Глава 6. Съкровища на дъното на морето. Историята за потънали кораби, която чухме в малката крайморска кръчма Фьер, ни накара да наострим уши. Преди години разказваше някакъв рибар – два парахода се сблъскаха между Рибо и Поркрол и потънаха надълбоко. Единият носеше злато. Един предприемач по изваждането на потопени кораби се опита да го измъкне. Държавата му изпрати на помощ два военни парахода, за да обърнат потъналия кораб, но без успех. Той и сега си лежи там с дъното нагоре. Няма водолаз, който да смее да го приближи, откакто един смелчага се натъкна в комина на огромна змиорка. Питайте Мишел Мавропуантис, той е работил там. Стара история кораб, преобърнат с дъното нагоре. В него може да се влезе само през комина, обитаван от чудовище, което пази златото. С Мишел Мавропоантис се познавахме отдавна. Намерихме го в любимото му кафене. Нисък, набит, облечен като бивш работник, старият водолаз ни прие с разтворени обятия. Ние слушахме най-внимателно разказите му. За нас Мишел. Улица творяваше достойната за уважение водолазна професия. Почерпихме го една мастика. Той сам наля вода в чашата и отпи като човек, който отбира от тези работи. Двата парахода, които търсите, каза той, нямат нищо общо. Първият е Мишел Сей, голям товарен параход, дълъг 100 метра и потънал преди 50 години. Другият Вилдиограс е параход с колела. Разсечен на две от Марсилия в 1880 г. Грас носеше италиански емигранти и 1750 златни монети. Параходът даде 53 жертви. Носът му е на 46 метра под водата, кормилото на 55. Разказът на Мишел беше по-близък до истината от този на рибаря. Той даваше точен брой на жертвите и определена стойност на златото, името на парахода годината на катастрофата и дълбочината на местонахождението му. Трябваше само да ни покаже на картата мястото на корабокрушението. След втората мастика той продължи. Държавата възложи на мен търга за изваждането на Мишел Сей. Според договора всичко намерено в един радиус от 250 метра ставаше мое притежание. Докато върших тази работа, не преставах да търся Грас. С една дума, упражнявайки своя занаят, Мишел е търсил тайно съкровището. Цяло лято работих и не намерих кораба с колелата. От Мишел Сей извадих порцеланови съдове, кристални чаши, съндък с бира, пенлива като шампанско и чували брашно, добави той. Брашно ли, Мишел? Разбира се, пшеничено брашно. Морската вода образува с горния пласт на брашното корица, която пази вътрешността на чувала. Той се порадва на ефекта, произведен от думите му на хора неопитни като нас, и продължи. Един ден, в края на сезона, ние, момчетата ми и аз, тък му ядяхме, когато усетихме, че лодката хлътна и котвата закачи нещо. Момчета, това нещо беше Вил Дюграс с 1750 те жълтици. Бъдете сигурни, че побързах веднага да сляза на дъното. Дни наред, коленичил, аз тършувах истинята с ръце, най-после намерих съндъка. Мишел глътна бавно ракията, за да придаде повече тържественост на думите си. На борда на корабчето, голямо вълнение. Ножовете вече излизаха от джобовете. Но когато открътихме капака, поляха ни със студена вода. В съндъка имаше само театрални накити, дреболии, които след като изсъхнаха, се разсипаха на прах. Златото на вил Дюграс е все още на морското дъно. Мишел се въздържаше да ни посочи мястото на корабокрушението и умело отклони въпросите ни, когато поискахме да узнаем това. Добър знак, но все пак 55 метра. Струваше ни се много дълбоко, за да предприемем търсене или дори да се спуснем с камера. Можехме да започнем с Мишел Сей. При повторното ни слизане намерихме потъналия кораб под 55 метра вода. В мъглевината на това, което по навик наричаме хоризонт, се очертава петно, скала може би. Но тази така назъбена скала беше Мишел Сей. Ето ни на задната му част, цялата страшно повредена. Едно малко витло с изпотрошени перки стърчи в края на тъничка града. Мостикът, приличен на скелет, като че е построен върху големия котел. По-далеч различаваме сплескания корабен трюм с правилно наредените му ребра и изправен вълнорез. Мишел Сей е малък кораб с дължина най-много 50 метра. Мавропоанти се преувеличил, но той гъмжи от живи същества и те заслужават една филмова лента. По това време, за да избегнем смачкването на нашите непромокаеми камери, преди да слезем на дъното, ние вкарвахме в тях сгъстен въздух. Докато пълня камерата при налягане 3-1 върху 2 атмосфери, отговарящо на дълбочината на Мишел Сей, стъклото на кръглото прозорче се пръсва и стотина стъклени парченца се забиват в пръстите на краката ми, като съчми от ловджийска пушка. Тази непредвидена случка, която ми причини доста страдания, ме накара да прекъсна за известно време снимките си и ми доказа, че е необходимо да разполагаме с уреди за автоматично уравновесяване на налягането, нещо, което ние реализирахме в последствие. Когато слизаме към потъналия Мишел Сей, посрещат ни едри морски риби. Те играят на криеница във вътрешността на кораба но дебнат и най-малкото ни движение. На нивото на трюма, където пясъкът покрива ребрата на кораба, нещо подобно на чувал, завързан с канап, ни напомня за брашното. Виждаме половината от един друг чувал. Това изглежда е всичко, което Мишел е оставил от товара на кораба. Предната част на Мишел се е гъмжи от най-различни дънни риби, разпределени на групи според вида си, върху които вали дъжд от плуващи риби за бари с боксьорски лица, се приближават да ни разгледат, пулят големите си, пълни с зака на очи, после се разбягват в сивкавата далечина. В една голяма тръба се е разположила стара мурена. На пясъка лежи голям фенер с стъклен глобус. Опитахме се да го измъкнем на повърхността, но понеже е много тежък, той пада прав. По-късно с хората от групата за подводни изследвания, ние на няколко пъти се връщахме при Мишел Сей. Дюма успя да измъкне фенера, а също така и малкият далекоглед на капитана, превърнат на камък от коралите. Останките на корабът леят от година на година. Ние все още не сме намерили никакво указание за Вил Дюграс и Мавропоанти Сумря, без да ни разкрие гроба на стария кораб. Едно съкровище, пазено в света на мълчанието, близо 2000 години. Но един ден, в 1949 година, ултразвуковият апарат на Елимоние отбеляза в околностите на Рибо едно възвишение на плоското дъно. Дюма се втурва към водата без да губи минута. Необходимо бе доста време, за да се спусне по въжето и най-сетне кракът му стъпва на мекия пясък. Но тогава той забелязва, че в бързането си е стегнал недостатъчно шланга на своята дихателна тръба. Водата навлиза в устата му заедно с въздуха. Надалече се вижда някаква тъмна маса, която събужда в натежалата му глава любопитството, което дреме там от 6 години насам. Той се приближава. Това са наистина две големи махнати колела, изправени в пясъка. Между тях се виждат цилиндрите на старата парна машина и нищо повече. Корабът е гладко разсечен от едната страна. Черни петна и късове ръждясало желязо, които едва се подават от пясъка, очертават другата му половина. Земята е осеяна с котийки от козметичен крем. Между тях една тенджера. И няколко бутилки. Манометърът показва 55 метра. Старият Мишел е казал истината. Докато гълта огромни количества солена вода, изгъстен въздух, Диди си дава сметка, че е излишно дарови в тази развалина. Той се задъхва и кашля в металическата тръба, но взема машинално една котийка крем и се втурва към далечната морска повърхност. По пътя сгъстеният въздух се разширява в стомаха му. Той се връща от царството на съкровищата си с издут търбух и три часа, наред се оригва шумно като след обилен китайски обяд. Друг път Дюма получи покана от Марселен, човека, който ни насочи към нашите първи потънали кораби. На лов за съкровище от по-друг характер, държавата обявява търг за четири товарни парахода, потънали пред порт Вандър, близо до испанската граница. Соньор, Сен-Люсиен, Алис, Робер и Астре. На път от Испания те са били торпилирани от една подводница на свободните френски сили. Има сведения, че са пренасяли волфрам за сметка на германците за около 300 милиона франка. Преди да взема търга, бих искал да зная със сигурност какво съдържат те. Бихте ли опитали там да хвърлите един поглед? За пръв път един човек, който се занимаваше с изваждането на потънали параходи, натовари един леководолаз с такава поверителна мисия. Дюма тръгна веднага със своите дихателни съоръжения. След като пристигнал в порт Вандър, той обиколил кафенетата, разпитал моряци, чиновници и съдържатели на барове. Всички те били единодушни за съдбата на параходите. Подводницата се вмъкнала под крайбрежните скали на Нос Беар. Точно на тях немците били разположили една брегова батарея, но подводницата се прилепила така близо, че топовете не могли нищо да й ударение направят комендантът си знаел работата. Той турпилирал параходите с Волфрам един след друг, така както са минавали поред във водите на порт Вандър. Нито един от местните водолази не знае къде е Астре. Добре, няма да се занимаваме с него. Алис Робер, съвсем нов параход, по-рано пренасел банани. Сега той е силно въоръжен от немците, но е лек товарен параход и празните му трюмове не представляват никакъв интерес остават Сумюр и Сен-Люсиен. След дълги пазарлъци на пристанището, Дюма се споразумява с един бив лоцман, собственик на малка гемия. Дядо Анри се ориентирал и хвърлил котва на 45 ма дълбочина. Сумюр бил там. Диди се спуснал по котвеното въже в мътната вода. Ето доклада му. В тъмнината виждам връх на мачта, слизам покрай снарежение, облепени с хиляди миди. На халката, която държи въжетата на мачтата, Висят две великолепни лангусти. Никога до сега не бях виждал лангусти на мачта. Надолу светлината, като че гасне под толкова мътна вода. До купчина объркани въжета виждам една лебедка, настръхнала от мостачки на лангусти. Влизам опипом в широкия трюм. Подът е заслан с празни черупки. Досещам се, че вероятно непознати за мен животни ядат мидите по мачтата и пускат празните черупки. Малко по-навътре откривам товара. Окото ми различава камъни, смесени с пръст. Ако това е волфрам, волфрамът няма хубав вид. Каманаците са на купища още, така както са изсипвани от кошовете. Слагам една шепа от тях в раницата и това движение ме обвива с кафя в облак. Под ковертата, както и върху нея, от всякъде лангустите подават мустачките си. Лангусти се подават дори от верижните ръкави звезда. Става ми студено и решавам да изляза на повърхността звезда отворите за веригата на котвите. Диди показал мострите си на един местен химик и го попитал, това волфрам ли е? Нищо подобно. За мене това е долнокачествена желязна руда. На другия ден Диди изследвал другите складове на Сумюр. Те били пълни със същата материя, за която така пренебрежително се изказал химикът. Торпилата е ударила Сумюр въгъла на втория трюм, в средната палуба, като отнесла мостика и разкрила помещенията лангустите пъплят по ваните и умивалниците. Диди вдигнал три парчета за дядо Анри. След като Сумюр се оказва така беден, какво ли съдържа Сен Люсиен, местните хора разказват, че първата турпила улучила парахода в носа и че капитанът веднага спуснал и двете котви. Силният трясък на веригите им бил чут от хората по крайбрежието. После параходът забил нос във водата, а голямото му витло дълго се въртяло във въздуха. Без да попадне в целта, втора торпила експлодирала на брега. Сен Люсиен, потънал много бавно. Дюма отплавал наново с лодката на дядо Анри и старецът дълго влачил котвата по дъното, без да сполучи да закачи потъналия параход. През това време, Диди, легнал на слънце на дъното на лодката, размишлявал. Капитанът не ще да е хвърлил доброволно котва. Но ако котвите са паднали при първата торпила, корабът вероятно се е отклонил. Опъвайки веригите си, може би е потънал, описвайки величествена спирала около котвите си, да опитаме с драгата по-близо до брега, извикал той. Скоро котвата се закачила здраво за Сен Люсиен, на същата дълбочина като Сумюр. Диди се спуснал по въжето чак до котвата, но тя почивала на дъното, никакъв потънал кораб нямало. Желязото се било откачило, но за щастие оставило дълга бръзда по пясъка по тази дире Диди стигнал чак до Сен-Люсиен. Малко след това, той вече плувал в трюмовете на парахода. Те били празни, осеяни само с са странни тънки дъщици. Дюма излязал на повърхността, след своя лов, за съкровища напълно разочарован. На другата сутрин го събудила врява от към пристанището. От хотелската си стая той наблюдавал живописното разтоварване на параход, който носил испански портокали, няколко от тях паднали в синята вода плодовете плавали. Съндъците му напомнили за дъщиците от трюма. Ето ти тебе, Волфрам. Сен Люсиен е потънал така неохотно, защото в търбуха му имало само портокали, които могат да плават. Огюст, Марселен се оттегли от търга за Волфрамовите параходи. Лавеци е нисък остров в устието на Бонифацио. Гранитните му скали са изгладени от вятъра и водните пръски. Близо до един островръх паметник, две малки бели гробища с черни дървени кръстове напомнят на туристите корабокрушението на Семиант. Още през 1942 година, ние търсихме Семиант по цялото брегово протежение на острова с обикновен подводен далекоглед. В 1943 година подновихме търсенето с Елимоние. Този път разполагахме с автоматичен дихателен апарат и с нова шейна. Близо един час моята моторна лодка с голяма бързина тегли на буксир Алина, браздейки зоната, където имаше най-голяма вероятност да намерим Семиянт. Най-после моят другар спусна уреда и след кратко търсене ни извести, че е видял някакво уредие. Работата ставаше сериозна. Диди се гмурна във водата и се върна с едно парче заострено желязо, което ние веднага кръстихме Сабя и с една чиния, обраснала с черупчици. Ура! Държим в ръце оръжия и съдове от семиант. Стържим фаянса, търсим някаква марка и ето, че разчитаме думите «фресине» и «ко». Урадието също не устоя на повторното разглеждане. Оказа се, че това е главната мачта на един малък товарен параход. Между въпросите, които ни се задават най-често са «Какви съкровища сте намерили в потъналите кораби?» В настоящата глава ще се постараем да отговорим на този въпрос. Не ви ли нападат чудовищата, които живеят в потъналите кораби? За това ще говорим по-нататък. Не се ли плашите, когато намерите трупове? На този въпрос ще отговорим надълго, защото държим да опровергаем фантастичните приказки, които карат хората да се боят от морето. Ние искаме да допринесем за установяване на истината. Слизали сме повече от 500 пъти в 30 на потънали параходи, промъквали сме се във всички кътчета, Достъпни за гморците, които носят три металически цилиндри на гърба си, но никога не сме намерили дори следа от човешки останки. Много малко жертви остават във вътрешността на един потъващ параход. Те излизат тичешком на палубата, предпочитат да се удавят на открито, но да предположим, все пак, че някой е имал нещастието да се удави вътре в кораба. Би трябвало да се влезе в него още в първите седмици след корабокрушението, за да се намерят следи от тялото. Плътта е изгризана за няколко дни не само от рибите и ръкообразните, но и от животинки, от които такова нещо най-малко се очаква, от поетичните морски звезди, например. Що се отнася до костите на скелета, те са изядени на свой ред, предимно от червей и бактерии. Историите за потънали съкровища са почти винаги в основата си плод на измама и злоупотреба, с доверие, единственото богатство, което те дават, минава от джоба на акционера в джоба на основателите на дружеството. Мечтите за богатство, които не са чужди на никой от нас, са най-ловко използвани от мошеници специалисти, които разгъват пред вас старинни географски карти, където са набелязани приказните останки на галеоните. Лъжата успява много лесно, защото и акционери, и организатори нямат ни най-малко понятие за това, което става под водата. Един сериозен човек, екипиран добре, и разполагащ с необходимата опитност, за да търси едно съкровище, ще направи всичко възможно, за да се ползва едничък той от находката. Фактът, че дялове от подобна експедиция се предлагат публично, доказва само, че това, което се търси, са пари от сушата, а не потънало в морето злато. Не мога да си представя нищо по-катастрофално за някой честен морски капитан, отколкото откриването на истинско съкровище. Преди всичко той трябва да осведоми за това своя екипаж и да гарантира всеки му частта, която в подобни случаи задължително му се пада. След това, разбира се, той ще поиска да му обещая, че всички ще пазят най-строга тайна. Но след втората чашка, изпита от помощник Штурмана в първата пристанищна кръчма, какво ще стане с тайната в този стадий на операциите, ако капитанът наистина извади из златото на някой испански галион наследниците. Потомци на крале и конквистадори ще изровят от пръха стари родословни дървета и ще поискат с основание своя дял, който няма да е най-малкият. Държавата, в чието териториални води е намерено съкровището, предвид нарушението ще наложи ембарго, ще го конфискува и ако след години, влачен по съдилищата, нещастният капитан успее да занесе от дома си няколко дублона или октавона, тогава бирникът ще се занимава специално с него до края на живота му. Представете си този капитан, загубил приятелите, доброто си име и кораба си, проклинащ златото, което го е разорило. Но времената се менят и галеоните са загубили много от своето влияние. Ние бърже се излекувахме от златната треска, макар че дюма от време на време изпитва необикновени пристъпи като от малария. Обаче в потъналите параходи има по-модерни съкровища. Тонове калай – Мед или волфрам, които чакат този, който ще ги извади. Тяхното завладяване изисква значителни средства под контрола на притежателите, правителствата или осигурителните дружества. Работата, дълга и отекчителна, носи много често малки печалби. Единствената операция от този род, започната под лозунга Искате ли да забогатеете бърже? Чийто успех видях бе направена на остров Досал в архипелага на Зеления нос. В това забутано място един човек дойде на борда на Ели Моние и ни поздрави свойски. Познахме един подводен ловец от лазурния бряг. Защо сте се заврели тук? Изваждам един товар. За чия сметка? За ничия. Работя сам. Питахме се дали нашият съотечественик не се подиграва с нас или пък го е хванала митоманията. Но той настоя, заговори за редовен и законен договор за изваждането на един кораб, потънал на 8 метра дълбочина. Той слизал сам на дъното с маска и плавници. Бил си донесъл един апарат, наргиле, разредител на сгъстен въздух, закрепен с на гърба, дълга тръба и бутилка въздух в една лодка, но по липса на компресор бил принуден да не си служи с него. Попитах го какво съкровище търси, и вече се готвех да чуя приказки за килчета злато и сребро. Какаови зърна, отговори той, без да се смее. 4000 тона какаови зърна. Вдигнах вече люка и сега работя. Тъй като тръгването ни беше предстоящо, нямахме време да отидем и проверим тази работа. Но когато стигнахме в дакар, агентът на едно частно осигурително дружество ни потвърди това чудо. Ние сключихме договор с него. Той не разполага с никакви уреди ако не се смятат мрежите му за пеперуди. Мрежи за пеперуди, извика Диди Смаен и се удари по челото. Точно така, каза агентът. Турбите с какаото плават в трюма. Придружен от един тоземец, нашият човек пуска всяка сутрин котва от пирогата си, точно над потъналия параход. Той стои под водата, докато има въздух в белите дробове и стърбушва бърже няколко турби с ножа си и изтласква зърната вън от трюма. Те изплават на повърхността, където тоземното момче ги прибира с сака за пеперуди. Изглежда, че на брега се издига вече внушителен куп какао. След една година видяхме лично нашия човек на лазурния бряг, в цветущо здраве и с всички външни белези на скорошно разбогатяване. Той ни махна весело с ръка и за лишен път ни накара да разберем, че морето е пълно с съкровища. Тази красива риба хирург не е така безопасна, както изглежда долната и ударение перка е остра като хирургически нож. Дюма е открил едно ново превозно средство. Глава 7. Потъналият музей. Средиземно море е наслано са съкровища, по-скъпоценни от съкровищата на Сребърната флота. За да стигнат до тях, хората риби трябва само да протегнат ръка. По цялото протежение на средиземноморските брегове, цивилизациите са натрупали в продължение на хиляди години приказни останки най-богатият музей на света, спи под слънцето и морската пяна. Най-вълнуващи от всичките ни приключения са посещенията на няколко достойни за почет и възхищение останки от преди нашата ера, които вековете са укрили от нас. Ние работихме на много от тях, за да извадим на бял свят произведения на изкуството или веществени доказателства. Но открихме и други, които чакат само добрата воля на някой изследовател. Подводната археология е нова наука, която датира от 1901 година. Тогава близо до остров Антикитера са били извадени от гръцки водолази, работили на 55 метра дълбочина, многобройни мраморни статуи и един великолепен бронзов феп. Най-важният клон на тази млада наука, но с най-богати перспективи, е морската археология. Големите търговски кораби са използвали постиженията на тогавашната техника и, общо взето, сега са съоръженията, приспособленията и предметите, употребявани от екипажа, те дават пълна картина на цивилизацията, която ги е родила. По настоящем не съществува музей, който да притежава изцяло останките на такъв кораб. Лодките на викингите, изровени от земята като от мавзолеи, увеселителните галери на император Траян, извадени на бял свят чрез пресушаването на езерото Неми, са разбира се великолепни образци на антични кораби – но нито един от тях не е бил товарен кораб за далечно плаване. И ние не знаем нищо за търговското мореплаване в древността. Анри Бросар ни съобщи един ден, че е намерил голям брой амфори във водораслите на 20 метра дълбочина, близо до Кретиен, пред Антеор. Амфорите са големи глинени съдове с две дръжки и понякога с прекрасна форма. Те могат да поберат до 20 литра вино, вода, растително масло или зърнени храни големите финикийски, гръцки, картагенски и римски кораби са товарили с хиляди от тях, наредени в трюма или дори на палубата на кораба. Ако формите им са хубави, на пръв поглед, ще изглеждат несъобразени с целта, за която са направени. Дъното на амфората е остро, гърлото безмерно дълго. Ние не знаем как древните са манипулирали с тях. Не е изключено някои от тези делви да са били хвърляни в морето или да са се изтърколили от палубата но амфорното поле при Антеор доказваше без никакво съмнение, че под дългите зелени водорасли лежат останките на древен кораб. За да сме на чисто, ние отидохме с Ели Моние, придружени от Росиньо и комендант Уо, на мястото, и намерихме амфорите на щърбени, пръснати по дъното от органически материи под цели коренища от водорасли. Използваме един мощен землекоп и издълбаваме голяма фуния с надежда да стигнем до кораба. С голям труд измъкваме от тази дубка стотина амфори, много от които са запазили корковата си за пошалка. По някои от тях личат още прекрасно запазени восъчни печати, които носят марката на гръцки винотърговци от онова време. След като машината смука дни наред тиня, черупки и различни останки, изваждаме други амфори. На значително по-голяма дълбочина се натъкваме на дърво. Дъските на корабната палуба. За нещастие нямаме машини за да извършим извличане от такъв размер. А вън от това нямаме и време. Връщаме се в Булон, отнасяйки скъпоценни находки, няколко мостри от корабно дърво и над всичко задоволството, че знаем колко голяма е нашата подводна археологическа находка. Корабната черупка по всяка вероятност е непокътната. Ако разполагахме с необходимите средства, за да продължим до край разкопките, щяхме да получим сведения за корабостроителството и международната търговия в древността. Въображението ни, подхранвано от неясните указания, които намираме по фреските и вазите, се стреми да възстанови методите на древните мореплаватели. Корабите им вероятно са били къси, широки и може би непригодни да плават срещу вятъра. Фаровете, много малко на брой, са били прости огньове, запалени и поддържани по високите места. Не е имало нито бакени, нито шамандури, за да показват подводните скали. Дали капитаните са се бояли да се отдалечат от сушата или, напротив, са се страхували от бреговете и техните засади, дали са търсили сигурен пристан, за да прекарат нощта. Нищо не ни дава право да твърдим това. При далечните плавания най-важна е била ролята на кормчията. Цели поколения кормчии са си предавали устно от баща на син мореплавателната наука, истинска държавна тайна когато са плавали близо до брега, корабите са били изложени на ненадейните пристъпи на средиземноморския вятър и на коварството на скалите. Повечето корабокрушения ще са ставали близо до сушата и често в плитки води. Морските битки и пиратството са увеличили техния брой. Под тинята и пясъка, трупани в продължение на 50 века, по цялото протежение на средиземноморския бряг спят хиляди добре запазени древни кораби. Плавателният съд, който потъва в плитчина, бива скоро разбит, разнищен от бурното море. Но когато над него има 15 или 20 метра вода, той е на завет и почива спокойно в страната на подводните музеи. Ако корабът е заседнал на скалисто място, където има интензивен живот и не е могъл да потъне в пясъка и тинята, над него се затваря морското дъно. Водорасли, гъби, мешести животни, горгони го обгръщат от вред. Лакомата морска фауна търси храна и подслон в недрата му. Миди се раждат там и там умират изядени от други животни. Органически отпадъци ускоряват наслояването. Колонии от дребни животинки образуват върху него гъбеста скала, която изчезва под водораслите. Проядената черупка рухва под тежеста. С течение на столетия морското дъно се затваря над нея и водолазът трябва да има опитно око, за да открие на мястото на корабокрушението някоя едва забележима аномалия, една необичайна гънка на терена. Още няколко века ще минат и нищо няма да остане там от тях. Преди да изчезнат завинаги от тинята и като че ли мъчени от съжаление, древните кораби оставят по дъното едва забележими следи. Парчета от амфори, гърла и дръжки, които изплават още от наслойката. Това са техните последни послания. Глината може да се струши, да се обезформи от наслоенията, но материята се съпротивлява безкрайно дълго, загатва някоя извивка, направена от човешка ръка. Рибарските мрежи, които се влачат по дъното, изличават често тези свещени останки и осъждат много кораби на вечна забрава. Ловците на корали или морски гъби са помагали понякога на това разхищение защото не подозирайки ни най-малко истинското значение на откритието на една амфора, те изнасят от водата и забравят мястото, където са я намерили. Не можехме да се заблуждаваме пред следите, оставени под дъното от един друг товарен кораб на класическата древност – галерата Махдия в Тунис. Названието «галера» е погрешно, защото корабът не притежава пейки за гребците. Това е плътноход, предназначен да носи товар необикновен, невероятен за епохата, най-малко 400 тона. Магдийският кораб е бил използван от римляните от времето на империята да пренася съкровища на изкуството, произхождащи от ограбването на Гърция. В търсенето на тази прочута останка ние преживяхме един истински археологически детективски роман. В 1907 г. едно от тези гръцки водолазчета, които скитосват надалеко и на дълбоко и средиземно море, като търсило морски гъби, Открило в морето, при Махдия на 40 м дълбочина, редица огромни цилиндри, наполовина потънали в тинята. При връщането си, той заявил, че е намерил топове. Адмирал Жан Баем, морски префект в Бизърта, изпратил на разузнаване водолази от Марината. Топовете били 67 на брой и образували на дъното нещо като тъмен правилен полукръг, който ясно личал по сивия пясък. Цилиндрите и няколко правоъгълни блокове. Били покрити с гъсто руно от морски организми. Водолазите измъкнали един от тях, тежък три тона, и изтъркали бронята му от водорасли и молюски. Топовете се оказали гръцки ионийски колони от пентелийски мрамор. Алфред Мерлен, директор на старините в Тунис, съобщил тази новина на Соломон Рейнак, прочутия археолог-елинист. Рейнак успял да заинтересува двама американски меценати в проекта за изваждане на находката. Херцог Дюлуба и Джеймс Хайзенхайт, и двамата дали по 20 000 лири стерлинги. Експедицията се ръководила от морския лейтенант Тавера, който наел гръцки и италиански професионални водолази. За времето 40 метра дълбочина са представлявали голямо техническо затруднение. Интересна подробност. Точно тази година Роял Нейви, английската военна флота, изготвила първите си таблици за урегулиране на налягането, валидни за спущане във водата на дълбочина 50 метра, но Тавера не е знаел това. Някои от водолазите му са били така зле засегнати от кесонна на болест, че се принудили да се откажат завинаги от занаята си. Но благодарение на упоритостта на Гъ. Мерлен операциите, извънредно трудни, продължили 5 години. Корабът Махдия е носил не само колони, капители, цокли в юнийски стил – но също и кратери или градински скулптирани вази на височина човешки бой. Водолазите намерили мраморни и бронзови статуи, разхвърлени по дъното, изглежда натоварени на палубата. Те са паднали от потъващия кораб, който се е носил над водата като подгонен от вятъра и съхнал лист. Мерлен Рейнак и други експерти отнесли тези находки към първи век преди нашата ера корабът ще да е претърпял корабокрушение към 80-та година, преди нашата ера, когато е пренасел на няколко пъти плячката, взета от Сула, след обсадата и превземането на Атина в 86 г. преди нашата ера. Потъналите архитектурни части представляват или някоя разкошна вила, разрушена от пълномощниците на Сула в Гърция, за да бъде отново построена в Италия или някой храм, поръчан и работен в атинските работилници. Корабът е бил тласнат от вятъра или морското течение и се е отклонил от пътя си, случка обикновена за гемиите от онова време. От потъналия кораб извадили скулптурни произведения, достатъчни да напълнят пет зали в Туниския музей Алауи, където днес всеки може да ги види. В 1913 г. операциите са били прекъснати по липса на средства. За пръв път чухме да се говори за тази галера в 1948 година, във връзка с една археологическа експедиция, която имаше за цел да открие мястото и останките на търговското пристанище на Стария Картаген. Предишното лято генерал Верно, комендант на туниските въздушни сили, беше направил лично интересни въздушни снимки на картагенското крайбрежие. През прозрачната вода се различаваха напълно определени геометрични форми, които прекрасно можеха да бъдат вълноломи и басейни на търговско пристанище тези снимки са били проучени от преподобния отец Платбър, много учен езоит, самият той бивш офицер от авиацията. Отец Платбър, скорошен откривател на подводните развалини на Тирското и Сидонско пристанище, се интересуваше много от Картагенското. Отец Платбър се съгласи да отплава на Елимоние и ние тръгнахме, придружени от една бригада от 10 водолаза, за да търсим потъналото пристанище не намерихме никаква следа от зидария или постройка, направена от човешка ръка. Обаче, за да проверим резултатите, изкопахме с една мощна драга дълбоки ями, на чието дъно би трябвало да се намират пристанищни съоръжения. В изринатата пръст нямаше и следа от строителни материали. В туниските архиви и в музея Лауи ние попаднахме на историята на Махдийската галера. Монографиите на Мерлен и докладът на лейтенант Тавера ни накараха да мислим, че корабът съдържа още голям брой археологически богатства. Бях приятно изненадан, когато прочетох в тези доклади името на адмирал Жан Баем. Той е дядо на жена ми. В ясните си и подробни чертежи Тавера е прекарал три въображаеми линии, които се пресичат в местонахождението на потъналия кораб. Веднага, щом се здобихме с тези скици, отплавахме с Ели Моние и с пето римско пиосем под пламналото небе на една неделна сутрин, хвърлихме котва недалеч от брега и започнахме да проучваме чертежите. Първата линия тръгва от една кула, построена върху бента на някакъв стар вълнолом. Кулата се вижда прекрасно, но има няколко бентове. Кой да изберем? Втората линия минава през билото на един хълм и стига до един храст на брега. Уви! Тавера е направил своите чертежи преди 35 години, а днес на мястото на храстът расте истинска гора. Изходната точка на третата линия е някаква вятърна мелница на крайбрежието. Тя минава също сред една маслинова горичка, която се вижда по-надалеч. Взираме се с нашите далекогледи, докато очите ни се просълзяват, но не намираме никаква мелница. Всичко това е достатъчно да обясни няколкото непочтителни изрази, които се изтръгват от устата ни и които засягат паметта на морския лейтенант Тавера, станал адмирал в последствие, а по настоящен покойник. Щеше да бъде по-добре да е учил картография на съкровищата в романите на Роберт Луис Стивенсън. Слизаме на сушата да търсим развалините на мелницата, натоварваме на един камион дървени гради и платно, за да построим пирамиди на мястото, където бихме ги намерили. Ходим нагоре и надолу по прашния път, разпитваме местните хора. Никой не си спомня мелницата. Един човек обаче ни даде идеята да потърсим един стар евнух, който би могъл да знае. Срещнахме го, както си коцукаше по пътя. Той е изсъхнал 80 годишен старец, плешив, с рошави бакенбарди. Мъчно можем да си го представим такъв, какъвто сигурно е бил надменен майордум на някой харем от хиляда една нощ. Когато го запитахме за мелницата, в загасналото му око блесна обнадеждаваща светлина. Вятърната мелница – шепне той. Ще ви заведа натоварени с нашия материал. Ние извървяхме доста километри след него и стигнахме до куп развалини. Докато издигахме сигналната си пирамида, старецът изведнъж стана неспокоен и ни зафъфли. Спомням си една друга мелница, по-далеч от тази. И той ни води при втори куп камъни, на които хвърляме жалки погледи, защото изведнъж той си спомня за трета съборена мелница. Целият магдийски бряг е осеян с разрушени вятърни мелници. Връщаме се на Елимоние и правим съвещание. Решаваме да използваме максималния обсек на действие на нашите дихателни апарати, за да открием потъналия кораб. Ще търсим, като че нищо не знаем за него. Всъщност, ние не преувеличаваме много, защото фактически разполагаме само с две сигурни данни. Потъналият кораб не може да бъде далеч от определеното разстояние, нанесено на картата, и се намира на 40 метра дълбочина. Нашият ехолот ни съобщава, че морското дъно на това място е почти равно. Параходът ни плава, докато достигнахме центъра на зоната, където дълбочината е 40 метра. Спуснахме на дъното металическа мрежа, чието пречки отстоят на 15 метра една от друга. Тя покрива около 1 хектар повърхнина. Водолазите вървят по пречките на тази мрежа и за 48 часа ние успяхме да я пребродим на шир и на длъж. Дъното е толкова равно, че бихме могли да намерим дори един загубен часовник. Но все още не можем да намерим римския товарен кораб. След това вземаме на буксир морския лейтенант Алина с подводната му шейна и го караме да обиколи мрежата, но без резултат. Вечерта на петия ден сме толкова напреднали, колкото и в началото. Преди да зарежем всичко, решихме да продължим търсенето с още един ден, но по-близо до пристанището. На другата сутрин тая увисва на един железен кабел, който Пето Римско Пи-8 влачи бавно на 35 метра под корпуса си. Никога не съм се чувствувал така предателски измамен от морето, както тази сутрин, на шестия ден от нашия неуспех. Мислено аз вече съчинявах доклада, който трябваше да направя, за да оправдая 8-дневното бездействие на два военни парахода и на 30 души, които търсят един потънал кораб, открит още в 1907 година. Що се отнася до отец Пуатбър, той все повече и повече ми напомняше разгневен адмирал, отколкото духовно лице. Но ето, че на борда се чува радостен вик. Върху блесналата на слънцето вода, танцува мъничко, оранжево петно, сигналната шамандурка, която тъй е беше взел със себе си. Тази шамандурка, която току-що се е появила, означава, че гморецът е направил важно откритие. Тъй е се появява, смъква дихателната си тръба и вика «Колона». Намерих една колона. И наистина бяхме прочели, че една колона е била оставена на известно разстояние от кораба, когато операциите са се прекратили. Най-сетне галерата е наша. Тази вечер в пристанището Махдия ние празнуваме нашия успех с шампанско. Новината, че сме намерили прочутата златна девойка от галерата, легендарната статуя, която от 30 години насам тревожи въображението на местните хора, се пръсна веднага из града. Филип, тая, излиза от водата и вика с всичка сила, открих. На 40 метра дълбочина той е намерил потъналата Махдийска галера. За няколко часа прояденият мраморен стълб се превърна в златно съкровище. Неколци на малдийски първенци се качиха на борда да ни поздравят с успеха и да им потвърдим новината. Призори, почваме работа. Дюма и аз слязохме на дъното и намерихме кораба. Останалите 58 колони са непокътнати. Те са били закрепени на палубата, покрити само с истинска морска гора. Трябва да извикаме на помощ цялото си въображение, за да възстановим мислено външния вид на този кораб който трябва да е бил мастодонт за епохата си. Измерихме колоните, за да пресметнем големината на кораба. 40 метра дължина, може би на 12 метра ширина, два пъти по голямо от е лимоние, който виждахме да виси над главата ни, окачен на небето. Корабът изглежда малък в голата равнина от тиня и пясък, която се простира до безкрая, чак до светлия хоризонт на водата. Той е оазис за рибите, няколко бели риби плуват в потъналия музей. Забелязахме, че по колоните няма никакви морски гъби, представляващи търговски интерес. По всяка вероятност, добросъвестните гръцки водолази ги бяха обрали. Възможно е да са отнесли същевременно и някои произведения на изкуството, нещо като закъсняло обезщетение за римския грабеж. Налагани се да разрешим задачи за възвръщане на имущество от почти индустриален характер – наследили сме всички постижения, осъществени в водолазната наука от времето, когато водолазите на тавера безстрашно са нахлули в потъналия кораб. Разполагаме с специални най-нови декомпресионни таблици и установихме една крива линия, наречена крива на безопасностите, която определя времетраенето на гмурканията при всички дълбочини, без да има нужда от спиране на досадните площадки. При условие, че след всяко гмуркане има 3 часа почивка, ние можем да слизаме и да работим три пъти на ден по 15 минути на 40 метра дълбочина и да се изкачим веднага всеки път. На всеки от нас се падат по 3 върху 4 час работа дневно на дъното, без принудителни спирки при излизането. Един водолаз с каска, който стои също 45 минути на дъното, без да излиза, би трябвало да се изкачи на повърхността, като се спре най-напред 4 минути на 10 метра дълбочина. После втора почивка 26 минути на 6 метра дълбочина и още веднъж 26 минути на 3 метра от повърхността, преди да излезе от водата, или, с други думи, 1 час и почивки на гмуркане от 45 минути. За да използваме без рискове нашите нови методи за сполучливо настъпление срещу римския кораб, ние трябва да установим точна програма и да се придържаме о нея. Екипи от по двама гмурци ще се сменяват на дъното, следвайки на отклонно разписанието, но не сме сигурни, че всеки от тях ще се справя с ръчния си часовник. Измисляме тогава една система, която кръщаваме експлозивен часовник. Пет минути след тръгването на екипа, един от нас стреля през борда с пушка във водата, на десетина минути от спущането следва втори изстрел и най-после три последователни изстрела на 15-та минута, повелително повикване за връщане шумът от сблъскването на куршума с водата се чува ясно на значително разстояние. Втория ден, един от гморците излиза от водата с малък блестящ предмет в ръка. Сърцето ми подскача от радост, защото ние се надяваме, че ще намерим гръцки бронзови изделия. Но този предмет, уви, е само медният патрон от нашия часовник Пушка. Не след дълго стотици патрони покриват дъното около потъналия кораб. Бих желал много да видя, скрит зад някоя колона, израза на лицето на този ловец на Сюнгери, който пръв ще пристигне на морското дъно, блеснало от злато. Точността на нашето разписание е заплашена от вятъра и морското течение. Елимоние се измества от единствената си котва, и гморците са принудени, често да преплуват дълги и непредвидени диагонали, за да стигнат до работното си място, и така се губят сили и време. Но водата е така прозрачна, че всеки път, когато се гмурнем, забелязваме галерата. Дюма измисли тогава подводно плуване с плътна. Ние сме взели от толон много старо желязо на борда. Тежки болтове, парчета от релси и от стари картечници. Подражавам на диди, като вземам една тежест от 7-8 кг, която държа с двете си ръце на височината на гърдите. Използвам тялото си като корабно платно слизам към дъното без никакво движение, нося се бърже към обекта, който съм избрал. Като размествам по малко тежеста по цялото си тяло, мога да стигна до галерата, от която и да е точка на тръгването с величествен полет по спиралата или вертикално, прав и неподвижен. След като стигна и си почина малко на самия кораб, оставям на страна моя тежък екскурзионен билет. Като двумоторен бомбардировач над морците прелита един изполински морски дявол – като нас и Диди се подчинява добросъвестно на нашия експлозивен часовник. Но един ден, когато изплува на повърхността, след третото си слизане, той забелязва, че е забравил на дъното, не помня вече каква находка. Изкушението е много силно. Той прави едно четвърто светкавично гмуркане. Вечерта на вечеря се оплаква от болки в рамото. Спуснахме се към него и го затваряме на сила в рекомпресионната камера на борда повишаваме налягането с две атмосфери. Килийката е свързана с телефон и високоговорител с каютата на водолазите. Обясняваме на нашата жертва, че не бива да се шегува с риска да го видим болен от кесон на болест и после отиваме да довършим вечерята си. Когато се връщаме в кухнята, Дюма взема микрофона и от своята клетка удостоява с жлъчни нападки вероломните приятели, които оставят другаря си да умре от глад. Решаваме, че един час лечение е достатъчен да го успокои. За пръв и единствен път имахме случай да си послужим с рекомпресионната камера. Махдийската галера лежи в море, синьо като лятна нощ, в която човешкото тяло добива жълто-зеленикав оттенък. Далечното слънце свети върху нашите автомати, блести в металическите части на маските, грее в сребърните мехурчета, които издишваме светлото дъно отразява достатъчно силна светлина, която ни позволява да правим цветни снимки на гмурците по време на работа. Няма съмнение, че за пръв път на такава дълбочина се снима цветен филм без изкуствено осветление. Мраморните колони образуват зеленикави маси под покривката от морски организми. Ние издълбаваме пясъка под колоните, за да можем да прекараме въжетата под тях. Копаем с голи ръце по кучешки докато камъните се издигат във водата по кората, която ги покрива, се появяват нови цветове и когато те разчупят водната повърхност и се залюлеят във въздуха, би казал човек, че плъмтят на слънцето. Но още докато се изцеждат на палубата, тяхната многоцветна мантия от животни растения се покрива с сянката на смърта. Ние стържем, четкаме и мием спираловидните волути на беломраморните капители, и ги излагаме на слънчевите лъчи, които ги огряват за първи път след тръгването им от Атина преди 2000 години. От мраморите на дъното измъкнахме на борда 4 колони, 2 капитала и 2 цокала. Извадихме и две парчета олово, древни котви, които намерихме до кораба. Положението им доказваше, че те са били спуснати в момента на корабокрушението. Вероятно е значи драмата да се е развила бърже. Оловните парчета, от които всяко едно тежи по 750 кг, са дълги 2 метра. Те имат голяма дупка в средата, очевидно предназначена за прикрепенето на дървените талпи, които отдавна са изгнили. Тези тежки парчета не са всъщност котвените куки. Старите котви, общо взето, са били дървени. Защо древните са поставили всичката тежест на върха на котвите? Защото античните кораби не са имали котвени вериги и вместо тях са употребявали дебели въжета когато един модерен параход опъва веригата на своята котва под напора на вятъра или течението, котвените куки остават забити в дъното, защото тежката верига превива хоризонтално по посоката на крива тангента спрямо дъното на морето и предава опъването хоризонтално. Скотви като нашите слабите въжета на гърците или римляните щяха да повдигнат котвата, да изтръгнат куките и корабът щеше да се откъсне и понесе в морето. Тежкото парче олово, прикрепено към котва с дървени куки, е позволявало да се запази закотвянето в хоризонтално положение, благоприятно за задържането на кораба. Работихме 6 дни на Махдийската галера. В опитните ни очи на моряци и най-малкото откритие притежаваше особена сила да възкресява миналото. Помъчихме се да стигнем до самия кораб. Водолазите на Тавера и на Мерлен разкопаха системно задната палуба и дълбаха пясъка с лопати, за да извлекат колоните реших ние да копаем в средата. Накарах хората да вдигнат на повърхността няколко мраморни парчета и да турят в действие една мощна помпа, чиято силна строя вдигна облаци пясък, който течението отнесе далече. После копахме с ръце. Напипах парчета дебело дърво, дъските на ковертата, покрити с уловни листа. Те се поддават при най-малкото усилие. С времето стените на кораба са се разпукали от към външната страна и ковертата е рухнала под тежеста на мраморните колони. Докато копаем, отново потичат тиня и пълни дупката, която току-що сме издълбали. Много време и много мощни уреди са необходими, за да се справим с тази чудовищна находка. Въпреки, че нашите предшественици с водолазните каски са обрали най-хубавото от кораба, взетото от тях представлява незначителна част от целия товар. Ако нашата експедиция не би имала друг резултат – освен да ни доведе до това заключение, тя пак щеше да бъде напълно оправдана. От изровената от нас дупка, пълна скал, сполучихме да измъкнем с въжета един юнийски капител, изцяло заровен в тинята. Проклинахме я като пречка при нашите разкопки, но тинята е, която най-добре запазва от разяждане мрамора и дървото. След като ги измихме с четка, мраморът доби отново всичкия си блясък. Спиралните волоти са запазили гладкостта която им е дал гръцкият майстор от преди нашата ера. Не може да се каже същото за колоните, които са силно повредени и неузнаваеми. Кафяви продълговати миди, които толонските рибари наричат морски форми, са пробили в мрамора безбройни тунели. Диди открива един ъгъл от мраморния блок, събира шепа от тези форми и предлага на отец Пуадбър, чието очи блясват от лакомия. Формите се срещат рядко и са скъпи, защото могат да се изкъртят от своите лабиринти, само ако се щупи скалата или камъкът, където се крият. В Тулон, повечето от водолазите, за да си доставят форми, отчупват големи късове от вълнолома до такава степен, че е мъчно да се каже кой е най-злият враг на пристанищните постройки. Мидата каменопробивач или чукът на браконьера. На борда на Елимоние се наложи да прибегнем до строги мерки, за да запазим нашите антични мрамори от разрушения, които би причинила гастрономията. Всичко, което се е намирало под ковертата на кораба, е, разбира се, още там. Много предмети за всекидневна употреба, открити недалеч от носа му, показват, че екипажът някога, както и днес, е живял на предния корабен бак. Биха могли да се изнесат на бял свят лични потреби, сечива, ценни указания от най-различен характер, които ще позволят да си създадем представа за живота на моряците по това време. Като скъпи трофеи, ние донесохме железни гвозди, които разядени от ръждата, са изтънени като игли. Бронзови гвозди, които приличат на блестящи нишки. Един воденичен камък, парчета дърво от ливански кедър, дълги един метър и покрити още жълт лак, чийто състав ние много бихме желали да узнаем. Легнах по корем в тината, и обгърнах с ръце дебелата дъбова града. Величествения стем, звезда на стария кораб. Звезда стем, вълнорез. След 4 години срещнах в Нью Йорк един стар джентълмен. Джеймс Х. Хайт, председател на Федерацията на Алианс Франсез в САЩ и в Канада. Прожектирах пред мецената на магдийските разкопки цветния филм, снет на галерата. Той беше възхитен. Знаете ли, ми каза той, че аз досега не съм виждал потъналия кораб, нито артистичните произведения, издадени от Мерлен, не ми се е отдавал случай да отида в музея Лауи. Соломон Рейнак ми изпрати снимки на вазите и на статуите. Мерлен ми написа много мило писмо. Туниският бей ме награди с орден, но от тогава минаха 45 години. Пак преди 45 години един стар рибар от Бандол изтеглил в своята мрежа една бронзова фигура, която някога е красяла носа на някой древен кораб рибарят е умрял, бронзът е бил продаден за претопяване. От моята вила се вижда целият залив, санари и аз мечтая дълго за десетките кораби, потънали тук в битката при Торентум. Глава 8. 50 сажена под водата. Опиянението от голямата дълбочина продължаваше да тревожи умовете ни. Имахме чувството, че трябва да отговорим на едно предизвикателство. Можехме и длъжни бяхме да слезем по-дълбоко след рекордното спущане на Диди в 1943 година. Бяхме убедени, че това е възможно, затова групата грижливо беше трупала документи, които се отнасяха до прословутата наркоза. Но нашите познания за ефектите на това пиянство си оставаха предимно теоретически. Не бяхме още предприели преки и систематични опити. По тази причина, през цялото лято на 1947 година, ние се готвихме да извършим серия спускания на голяма дълбочина. Държа да подчертая тук, че нашата цел не беше да чупим рекорди, макар че опитите щяха да стигнат до такъв резултат. Най-важното за нас винаги е било да се върнем живи от нашето подводно пътуване. Дори Диди най-смелият от нас няма нищо общо с лудите глави. Слизали сме все по-дълбоко и по-дълбоко, защото не съществува друг начин да се проучат в самото сърце на морската среда последиците от опиянението на дълбочината и да се определят границите за употреблението на автоматичния дихателен апарат. Подготвили сме винаги до най-големи подробности нашите опити и сме ги проверявали най-грижливо. До сега нито един леководолаз не беше слизал по-долу от 62-та метра на диди. Дълбочините биваха измервани посредством въже с привързана на него голяма тежест, Спуснато от задната палуба на Елимоние. На въжето през 5 метра бяха завързани дъщици, боядисани в бяло. Гморците, снабдени с неизличими моливи, трябваше да се подпишат на последната, достигната от тях дъщица и евентуално да напишат някое кратко изречение. За да се избегне излишната умора, при спущането, гморците вземаха със себе си парче желязо, тежко около 5 кг. За да забавят или да прекъснат слизането беше достатъчно да се хванат за въжето. След като слезеха до най-голяма дълбочина, която можеха да достигнат без опасност и риск, гморците се подписваха на най-близката дъщица, пускаха баласта си и се връщаха на повърхността по въжето. При изкачването, за да се избегне кесонното заболяване, им се налагаше кратка почивка на 6 и на 3 метра за декомпресия. Първия път всички гмурци от КПИ достигнаха до края на едно 65-метрово въже. След това спущане подготвихме друго на 90 метра дълбочина. За този опит аз се чувствах физически превъзходно след няколко месечна тренировка под водата. Ушите ми бяха свикнали напълно с налягането. На определения ден влязох във водата, като държах баласта си в лявата ръка и се хлъзнах бързо надолу, прав, обгърнал въжето с дясната ръка. Бръмченето на динамото на Елимония се чуваше под водата все по-натрапчиво, колкото по-дълбоко се спущах. Светлината бърже отслабва, макар че е месец юли и часът се 2.12. Стигам до зоната на полумрака и пред очите ми се мярка само бялата линия на въжето и еднообразното преминаване на контролните дъщици. На 65-я метър чувствувам в устата си металическия вкус на сгъстен азот и неочаквано ме връхлетя страховито дълбочинно опиянение. Стискам с дясната си ръка въжето и се спирам имам чувството, че съм необикновен човек и ми става много весело. Правя усилие да съсредоточа ума си на реални неща, да дам, например, име на цвета на водата, която ме заобикаля. Не мога да реша дали е морско синя, турско синя или светло синя. Единственото, което съм в състояние да забележа, е, че синята стая, в която се намирам, няма нито пот, нито таван. Далечното бръмчене на дизеловия мотор пълни главата ми, разширява се, превръща се на гигантско блъскане на ритъма на световното сърце. Вземам молива си и написвам на една табличка. Азотът има отвратителен вкус. Почти не усещам, че държа молива в ръка. Кошмари изплуват от най-ранното ми детство и изпълнят мозъка ми. Виждам се болен, налегло, ужасен от откритието, че всичко, което съществува на света, е плътно, грубо. Пръстите ми са като крен вирши, езикът ми като тенис на топка. Устните ми върху мунтштука са отекли безмерно. Въздухът се е превърнал в сироп. Водата около мене се съсирва, аз чувствувам, че ще се задуша в тази заледена пача. Оставам вкопчен за въжето в състояние на пълен захлас. До себе си усещам присъствието на едно друго същество, младо, със свободни движения, което прилича на мене и което владее напълно своите способности. То се усмихва иронично, като гледа какъв жалък морец съм аз. И тъй като времето минава, той изведнъж започва да направлява движенията ми. Заповядва ми да пусна въжето и да сляза. Потъвам вниз от луди видение и се предавам изцяло на опиянението си. Фредерик Дюма дирижира балет, в който участвуват стотици танцьори. До дъщицата, която бележи 80 метра, водата е побеляла от нематериална светлина. Минавам от мрак в нещо като зазоряване това, което съм взел за слънчев изгрев, е отражението на светлината, която безпрепятствено е преминала през тъмните, но прозрачни горни пластове върху дъното. Различавам долу тежеста, която виси на края на въжето, на 6 метра над дъното. Спирам се напред последната дъщица. Гледам последната, 5 метра по-долу, и викам на помощ цялото си хладнокръвие, за да преценя положението, без да се лъжа. После потъвам до края на въжето на 90 метра дълбочина. Дъното е мрачно и пусто, осеяно с празни черупки и умрелите ралежи. Притежавам още достатъчно съзнание, за да си спомня, че на тази дълбочина, при налягане, 10 пъти по-силно от това на повърхността, всяко физическо усилие представлява сериозна опасност. Пълня бавно дробовете си и се подписвам на последната дъщица. Но се чувствувам неспособен да напиша дори няколко думи за впечатленията ми на 50 сажена под водата. В този момент аз съм леководолаз, който е слязал на най-голямата дълбочина. В мой раздвоен мозък това задоволство е придружено с злорадо презрение към самия мен. Пускам моето парче желязо в тинята, пълня гърдите си с въздух и подскачам нагоре, отминавайки с един скок две дъщици. Когато стигам до 70-те метра, замайването ми изчезва неочаквано по необясним начин, без да остави следа. Кошмарът се разсейва, изчезва. Отново съм лек, с бодър дух. Двойникът ми не е вече с мен и аз цял се отдавам на удоволствието от пресния въздух, който нахлува в дробовете ми. Бърже преминавам през тъмните пластове вода и виждам скоро високо над мехурчетата, които издишам, и скрящата морска повърхност. Невъзможно ми е да не мисля, че летя към небето. Но преди да стигна небето, трябва да се спра в чистилището. 5 минути – декомпресия на 6 метра от повърхността, последвани от 10 минути на 3 метра, където целият съм обхванат от мъчителни тръпки. Когато изтеглят въжето, ще констатирам с голямо очудване, че някакъв измамник се е подписал вместо мене на последната дъщица. След това слизане под водата чувствувах в продължение на половин час слаби болки в коленете и раменете. Филип тая е донесе от своето слизане великолепно главоболие, което продължи два дни. Домакинът, Жорж, беше като замаян цял час след връщането си. Жан Пинар се почувствал зле към 70-я метър и благоразумно се отказал да продължи слизането си. Що се отнася до Дюма, той трябвало да превъзмогне едно сериозно замайване между 80-те и 90-те метра. Нашите изпечени Фарк и Мурандиер заявяват – Излизайки, че не са били в състояние да извършат някаква лесна работа на дъното. Нито един от нас не е успял да напише нещо смислено на последната дъщица. През есента предприехме друга серия от дълбоки гмуркания изпуснахме градуирано въже дълго 120 м. Трябваше този път да вземем предохранителни мерки. Слизахме вързани с въже през кръста и един дежурен гморец беше всеки миг готов да слезе на помощ на своя другар, ако дадеше тревога на Борис Фарк, като майстор-инструктор, се пада да слезе пръв. Докато трае спускането, той ни дава потегляне на въжето уречения сигнал «Всичко върви добре», но неочаквано сигналите престават. Ние сме силно разтревожени. Докато Жан Пинар, неговият телохранител, се втурва във водата, ние теглим въжето, с което е вързан фарк и го изтегляме на 50 метра под водата, където двамата мъже трябва да се срещнат. Винар с ужас констатират, че мунтштукът не е в устата на другаря му. Фарк не дава признаци на живот. В продължение на пет часа се мъчихме да спасим Фарк. Но, уви, напразно, опиянението на дълбочините сигурно е достигнало силата на една истинска опойка. Фарк е изгубил съзнание и се е удавил. Когато изтегляме въжето, виждаме, че Фарк се е подписал на дъщицата, която е на 120 метър. Нито един от нас нито един от гмурците, които дишат с гъстен въздух, не беше достигал до дълбочината, където Фарк загуби живота си. Той споделяше нашата възторжена обич към морето, още от създаването на групата за подводни изследвания. Ние не ще забравим нито него, нито примера му. Дюма и аз му дължим живота си от деня, в които той ни измъкна от извора Воклюс. Не ще престанем да скърбим, че на свой ред не можахме да спасим неговия живот. Смъртта на Фарк – и добитият през лятото опит доказват, че 90 метра е крайната граница за спущанията на леководолази с гъстен въздух. След няколко дни тренировка любителите могат да слизат на 40 метра. На същата дълбочина професионалистите са в състояние да извършват тежка работа, ако се съобразяват точно с декомпресионните таблици. Между 40 и 75 метра опитните водолази могат да вършат лека работа и да правят краткотрайни разузнавания по-долу, в зоната на полумрака, където бушува опиянението на дълбочините, единствени специалистите могат да се решат на кратки разузнавания. Би било възможно да слезем по ниско от нашите 50 сажена, ако дишаме смес от кислород и хели, например, или въздух и водород. Тези въздухообразни коктейли премахват опиянението и неговите засади. Обаче принудата от дълги и отекчителни спирки, на които трябва да се подчини водолазът при изкачването си, ще остане почти същата. В 1948 г. Дюма подобри малко рекорда на свободното гмуркане във връзка с една задача, която имаше съвсем друга цел. Повикаха го да изследва препятствието, на което се бяха закачили стоманените кабели на един драгьор на мини. Трябваше да се види дали тази пречка не е в някой потънал параход. Дюма слезе на 93 метра за 90 секунди драгата се беше чисто и просто затикала под една малка скала. След бърз оглед на мястото Диди се изкачи така бърже, както беше слязал. При такъв темп, дори без да се спира при изкачването, той не беше заплашен от кесонна болест. Дюма допринесе със своя опит за изработването на една система за бързо обучение на водолази от марината. След три седмици, всекидневни теоретически и практически уроци, младите новобранци – преминават разстояния, които ни бяха стрували цели години работа. Те научават как да използват маската и плавниците, свикват с дишането през тръба и срастват с мисълта, че безполезните движения и безцелни усилия са врагове на леководолаза. В програмата за обучение има и няколко живописни уроци. Тези, например, когато учениците застават на дъното около инструктора си и се учат да свалят маската и отново да я турят, да изгонват на събралата се в нея вода, като духът през носа си, да свалят целия екип от себе си и отново напълно да се екипират и най-сетне да разменят под водата своя дихателен апарат с този на другаря си. Тези упражнения развиват самообладанието и самоувереността до най-висока степен. Накрая на стажа най-добрите ученици, които в предишните дни са достигнали до 50 метра, слизат на 30 метра и там свалят апарата си, оставят го на дъното и излизат голи на повърхността докато трае това вълнуващо изкачване, въздухът, който дробовете съдържат, увеличава непрекъснато обема си и излиза през устата или носа в непрекъснат нанис от сребърни мехурчета. Това е един вид зрелостното свидетелство на гмореца. Първият чуждестранен морски офицер, който ни посети официално, беше лейтенант Х. Ж. Ходж от английската военна флота. Той стана бърже възторжен поклонник на свободното гмуркане и на подводния филм именно той сполучи да открие в 1950 година потъналата подводница Трюкюлан. В прочутата мъгла на Темза в самото устие на реката малкият шведски петролоносач Дивина беше пробил и потопил Трюкюлан. От екипажа му, на брой 89 души, само 15 бяха успели да излязат от подводницата с Дейвисови апарати. На пръв поглед, откриването на подводницата не изглежда мъчна работа, но в действителност студената, и мръсна вода на реката изобилствуваше с много силни течения, и водолазите напразно се опитваха да я намерят. Тогава Ходж предложи услугите си като доброволец. Снабден с автоматичен апарат, той слезе точно над мястото, където трябваше да се намира подводницата, и се остави на течението, което го завлече на дъното. Той попадна веднага на Трюкюлан. За нещастие, всички хора вътре бяха вече умрели. През лятото, което последва освобождението, Звезда се върнах един ден от Париж с две манички водолазни костюмчета за децата ми Жан Мишел и Филип, първия на 7, а втория на 5 години. По-големият се учеше да плува. Що се отнася до втория, той знаеше само да пляска из водата. Бях уверен, че гмуркането ще им хареса, защото не е абсолютно необходимо да знаеш да плуваш, за да слизаш под водата. Очите и носът остават сухи под маската, дишането е инстинктивно и най-неумелото ритане с крак ви придвижва напред. Звезда освобождението от Хитлеровото нашествие в Порт Илон, на брега на морето, държах на моите момченца една съвсем проста техническа лекция, която дори не слушаха. Но без колебание, те ме придружиха в едно плитко заливче, пълно с водорасли, бодливи морски таралежи и дребни рибки. Скоро спокойната вода заехтя от радостните им викове, когато видяха всички тези чудеса, които ми сочеха с пръст. Невъзможно беше да ги накарам да мълчат. Мунтштукът на Филип излезе от устата му. Пъхнах го отново на мястото му и подскочих към Жан Мишел, за да наместя дихателната му тръба. Те се спускаха към мене, обсипваха ме с въпроси и аз непрекъснато основях от единия до другия, за да им попреча да се удавят. В един миг те можеха да глътнат достатъчно количество морска вода. Най-после разбрах, че без никакво съмнение само удавенето можеше да спре езика им хванах двете хлапета за ръка и ги изведох на брега. Тогава им държах втора лекция, за да им обясня, че морето е светът на мълчанието и че малките момчета трябва да млъкнат веднага, щом влезем във водата. Но чак след многобройни гмуркания, те свикнаха да задържат своя поток от думи до излизането на повърхността. Лека по лека слизаха на по-голяма дълбочина, придружени от мен. Те не се колебаеха вече да хващат октоподите с ръка. Когато отивахме на разходка на морския бряг, Жан-Мишел, въоръжен с една вилица, се гмуркаше на 5-6 метра и ни донасяше чудесни морски таралежи за закуска. Майка им слиза под водата, но без особен възторг. Жените си имат свои собствени съображения, да не обичат гмуркането и се чувствуват почти оскърбени, когато мъжете им слизат. Дюма, който е бил звезда в 7 подводни филми, чака и до днес първото си писмо от някоя обожателка. Глава 9 подводният дирижабъл. Прас януари 1947 година, когато току-що бях пристигнал в Шербург да поема командоването на инженер Ели Моние, една прекрасна сутрин видях, че на борда се качва моят приятел Клод Франсис Бьов, придружен от висок, тънък светлок човек. Непознатият ми обясни спокойно, че е дошъл от Брюксел, за да ми предложи да взема участие при спускането с Батискъв, като специалист по подводна фотография. Посетителят ми не беше кой да е, а професор Макс Козен, известен белгийски физик, сподвижник на професор. Пикар при неговите издигания в стратосферата. Приех веднага с оговорката, че марината няма да се противопостави на това. Експедицията се състоя едва през есента на 1948 година. Междувременно марината не е само, че даде съгласието си, но и пожела да участвува активно в операциите за да бъда в течение на работата, ходих в Брюксел, а господин М. Боскен създаде необикновени апарати в работилницата на групата за подводни изследвания. Възторгът ми беше споделен само от Тая и Дюма. Симона се опита да се противопостави на решението ми, за първи път през време на кариерата си като моряшка съпруга. Не слиза из тази ужасна машина. Глупаво е. Никой не ти е заповядал да приемеш. Всички се безпокоят за тебе. Тя казваше истината. Моите роднини, приятелите ми и много учени ми писаха, за да ме отклонят от необикновената подводна машина на професор. Огюст Пикар, успокоявах ги доколкото можех. Бати скав е безопасен. Нямате никакви причини за тревога. Тук преувеличавах малко, защото повечето показатели от проекта все още оставаха несигурни. Но, та е, Дилма и аз бяхме отново заедно, готови да отплаваме за Западна Африка. И да изживеем нашето най-голямо приключение. Нищо не можеше да ни спре. Аз бях избран да пътувам с един чуден подводен балон дирижабъл и да сляза на дъното на моретата, на дълбочина пет пъти по-голяма от тази, по която бе достигал някой човек. Пикар и Козен, които вече се бяха издигали на 18 км във въздуха, Възнамеряваха сега да се спуснат на 4000 метра в сърцето на океана. Батискъв е бил замислен преди години и построен благодарение на Белгийския национален фонд за научни открития, макар и с всички възможни закъснения, последица от световната война. Този по-малък брат на стратосферния балон, FNRS1, беше наречен FNRS2. Белгийците поеха всичките разходи по експедицията както и разноските по наемането на товарния параход Скалдис за плавателен съд база. Френското военно-морско министерство даде освен Ели Моние и специалистите от групата за подводно изследване, още две фрегати, много самолети и осигури съдействието на арсенала в Дакар. Белгийските учени, които участваха в експедицията, поканиха професор Теодор Моно, директор на Френския институт за Черна Африка, да пътува в Батискав а също и Клод Франсис Бьов, основател на Центъра за океаногеографски проучвания и изследвания. Подготвяхме дълго време експедицията. Построихме почти всички странни външни приспособления на Батискав и цял месец изследвахме околностите на островите от Зеления нос, за да проучим най-благоприятните места. На 1 октомври в 4 часа сутринта, наскоро боядисаният Ели Мония излезе от Дакар, за да срещне Скалдис, който пристигаше от Амберс с професорите Пикари Козен, бригада учени с Батискъв и с много наши надежди. Преди да изгрее слънцето, Дюма стана изразител на нашата радост и в чест на Скалдис изстреля в открито море великолепен фойерверк от светлинни ракети, димен газ и динамит. Скочих нетърпеливо в моторницата всред тази покотевица и скоро бях на борда на Скалдис. Веднага щом се здрависах с капитан Лафорс и учените, изтичах към трюма, където се намираше дирижабълът чудо. Видях голям ламаринен балон с форма на ряпа. Под него беше окачена стоманена сфера, чийто диаметър надминаваше 2 метра. Това е жълто-бялото кълбо, с което ще трябва да се спусна на морското дъно. В стените на дълбоко са взидани електрически мотори. Те завъртат витлата, които ще ни движат напред при налягане 400 пъти по-силно от атмосферното. Знаех наизуст всички планове на уреда, а сега можех да го пипна с ръка. Сферичната кабина е от специална стомана, дебела 9 см. С две големи кръгли прозорчета от 15 см плексиглас звезда, звезда плексиглас, прозрачна пластмаса. Балонът е само тънката обвивка, под която са разположени големите резервуари с ултра-лек бензин, теоретически почти два пъти по-лек от морската вода. Стоманеното кълбо е в състояние да издържи налягане, отговарящо на 16 000 метра вода, нещо, което не съществува в океана. Предвидената дълбочина 4 000 метра е избрана, защото е средна. С други думи, има голям интервал на сигурност. Леководолазите от КПИ можеха само да одобрят принципа на свободното слизане без никаква връзка с повърхността. Ние, освободени вече от тръбите и въжетата на класическия водолазен костюм, се чувствувахме щастливи, като виждахме този звънец без кабел. Батисферата на доктор Уилям Бип не успя, защото и ударение пречеше тежестта на стоманеното въже и противодействието на парахода при морското вълнение. Удължаването на проволката увеличаваше опасността за пилота. Без пъп на връв Батискъв можеше да стигне дълбочина 25 пъти по-голяма от тази, до която стигат обикновените подводници за да регулира скоростта на своето спущане и изкачване, той можеше по избор да изхвърля баласта, натрупан в складовете му, или да отваря капака на някой бензинов резервуар. Под лодката щеше да виси един гайдруп звезда с парче остро желязо на края. Щом стигнеше дъното, това желязо, тежко 150 кила, трябваше да забави слизането, като се хлъзга по тинята. Батискъв щеше да пътува бавно един метър над морското дъно, в продължение на часове. През плексигласовите прозорци пътниците щяха да наблюдават пейзажа, осветен от силни външни прожектори. Те даваха възможност да се правят цветни снимки там, където мрак царуваше още от сътворението на света. Звезда Верига, която се спуща при слизането на балон, за да се влачи по земята и така да намали скоростта и да улесни приземяването, двама души можеха да живеят повече от 24 часа в стоманената сфера, всред джунгла от манометри, кранове и най-различни контролни или командни инструменти. Не бива да забравяме и внушителната батарея гайгерови апарати за измерване на космическото излъчване. Отвътре можеше да се управлява механическа лопата, изработена от групата за подводни изследвания за събиране на предмети от дъното. Бяхме построили и една оригинална батарея от подводни топа. Тя напомняше машинарията на подвижен мост. Всеки топ имаше 20 мм калибър и можеше да изхвърли с ужасяваща бързина по един еднометров харпун. За двигателна сила се използваше налягането на самата вода. Силата на това оръжие се увеличаваше с дълбочината и на 1000 метра стрелите пробиваха 8 см дъбова дъска. На повърхността знаменитите топове бяха безвредни поради липса на налягане. Нашите подводни оръжия трябваше да бъдат в състояние да пленят чудовищата, които бихме срещнали, може би някой от тези гигантски калмари, които тревожеха въображението ни. Жертвите ще да бъдат обесилени не само от нараняването, но и от електричеството, което минаваше през харпуна. Ако животното не умреше от електрическия ток, през върха на острието му се инжектираше стрихнин. Една голяма макара, движена от пружини, щеше да навива въжето. И да отстранява от зрителното поле харпуните и чудовищата. Въпросът за връщането на Батискав, преди екипажът му да остане без кислород, се поставяше остро поради широкия радиус на действие и неизбежното отклонение от парахода на повърхността. Марината беше проучила начините да се справи с отклонението или мъглата на борда на Елимоние инсталирахме специална ултразвукова система. Предназначението и ударение беше да ни даде възможност да следим от начало до край слизането на Батискав. Фрегатите Льо Верие и Круа Дю Лорен, а също и самолетите от въздухоплаването на марината бяха снабдени с радари. Един специален металически сигнализатор беше монтиран и на самия Батискав. Изкачването на подводния дирижабъл трябваше да стане чрез изхвърляне на баласт, посредством електромагнити. Множество апарати, резултат на човешкия изобретателен гений, щяха да осъществят автоматичното връщане на Батискъв. В случай на повреда на електрическите уреди, подводницата обезателно се издигаше на повърхността. Всичко това действуваше успокоително. Но нищо не беше изпитано преди тръгването. Електрическите инсталации не бяха окончателно завършени при пристигането в Дакар, макар че професор Козен беше работил по 16 часа на ден през време на пътуването. Аз изпитах неволен страх, когато видях тънките 1 мм стени на дирижабала, батискафът на професор. Пикар бавно потъва в морето. Пристигането на прочутия професор в Декар бе ознаменувано средица официални приеми, последвани от един голям бяло-черен банкет. На масата се редуваха бели и черни мъже. Професор Пикар беше предварително уведомил главното управление по радиото на Скалдис, че не може да понасят ютюневия дим по време на приемите. Тълпа от поканени стояха в хола след ядене. Те въздишаха, без да пушат, очаквайки тръгването на прочутия учен. Изпих кафето си и от разсеяност сложих чашката върху една пречупена колона. Не знаех, че била куха. Счупването на моята чаша предизвика отпускане в тази ледена атмосфера прислужниците се втурнаха да събират парчетата, които не можаха да намерят. А аз използвах бъркотията, хванах професор Пикар за ръка и го изведох. Зад нас се вдигна величествен облак от тютюнев дим. След две опитни спускания в самото пристанище на Декар се наложи спешната поправка на някои тръби, които издишаха и значителното изменение на някои проводници. Отплавахме под вятъра от остров Буависта към по-спокойна зона, архипелага на Зеления нос. Учените, които нямаха какво друго да правят, освен да чакат реда си да слязат с батискав, стояха по цял ден в кабината на Франсис Бьов. Пикар, Козен и техниците работеха в трюма. Комендантът на Скалдис, Лафурс, беше отговорен за спускането на Батискав в водата и за изваждането му. Тъй е, Дюма и аз трябваше да помагаме при повечето маневри, при проверките във водата и изобщо да бдим за сигурността на съоръжението. Наскоро стана ясно, че ще трябва да се откажем от повечето приспособления. Изоставянето на дълбоководния топ лиши Дюма от надеждата да види как се извиват в предсмъртни мъки десетте пипала на гигантския калмар, едновременно набучен, ударен от ток и отровен на 2-3 или 4000 метра под водата. Налагаше се да започнем с едно не много дълбоко спускане под постоянния контрол на гмурците от КПИ, за да изпитаме различните механизми и схвърлянето на баласта, прожекторите и моторите. Скалдис беше хвърлил котва при дъно 30 метра и заедно с операциите започнаха и разочарованията. Пет дни поправяхме повредите, справяхме се с непредвидени пречки и чак тогава стана възможно да закачим баласта и тежките 600 кг електрически акумулатори за електромагнитите. В стоманеното кълбо имаше електрически хронометр който при слизане можеше автоматично да изхвърли всичкия баласт на Батискъв, когато стрелките му стигнаха предварително поставения знак. Цяла сутрин работихме здравата и дирижабълът беше още в трюма, когато Пикар влезе в сферата, за да направи последен преглед. Той забелязал на бордовото табло един хронометр, който отбелязвал точно време, но също така и един стенен часовник, чието стрелки били неподвижни. Разсеян, но истински швейцарец, Пикар побързал да навие часовника, без да обърне внимание на червения знак, показващ 12 часа. Точно в това време ние довършвахме наместването на баласта и бяхме решили да спуснем апарата веднага след обед. В 12 часа часовникът прекъсна електрическия ток и тоновете метал паднаха в триума със страшен трясък. Като по чудо, никой не се намираше под апарата. Една от огромните акумулаторни батерии се пукна и парата от киселините направи трюма необитаем. Ние имахме резервна батерия, но Батискав остана дълго време самотен. Хората вече се приближаваха до него, само ако получиха формална заповед. Професор Пикар държеше да бъде един от двамата пътници при първото слизане на апарата. За втория пътник теглихме жребие. Тази чест се падна на Теодор Моно. Затворихме Пикар и Моно в бялото кълбо и ги обсипахме с благопожелание мощният родан на Скалдис издигна Батискъв към Слънцето и на 26 ноември 1948 година в 15 часа го сложи върху спокойната морска повърхност. Преляхме 32 000 литри бензин от Скалдис в резервуарите на Батискъв. Тази операция трая повече от 2 часа. После се занимахме с още хиляда подробности. Отвъртяхме тръбите, наместихме клапите и радара трудолюбиво натоварихме турбите баласт в една малка лодка, маневрирахме с въжета за привързване и с въжета за влачене. И точно в разгара на тази блъсканица до Скалдис се прилепи една моторна лодка от фрегатата Льоверие. Пилотът се изкачи на борда и ми подаде с много сериозен вид едно радиоизвестие. Нетърпеливо отварям и чета следния текст. Каним сърдечно офицерите, и екипажа от Скалдис на борда на Льо Верия за прожекцията на филма «Тексаските разбойници». През това време Тая и Дюма бяха във водата и проверяваха дали всичко е вред. През прозорците те разменяха знаци с двамата живи зазидани учени. Тая се качи на борда и заяви – всичко е наред. Те играят на шах, при заля слънце една моторница взе батискав на буксир. Отрязахме въжетата, които го свързваха с скалдис, благоразумно решихме да го отдалечим достатъчно от парахода, за да не се сблъска с корпуса му при излизането си. Изсипахме и последните турби баласт в силозите. Прав върху подводницата, която потъваше вече, домакинът Жорж, като че ли ходеше по вълните. В тъмнината пламнаха светлини под водата, после угаснаха. Батискав опитваше фаровете си. Скалдис и Елимоние осветяваха сцената с мощните си прожектори. Зрелището щеше да бъде вълшебно, ако имахме време да му се възхищаваме. Една последна турба Баласт и Батискъв бавно изчезна. Жорж потъна душия във водата, после заплува към парахода. На борда на скалди с хората, наредени на предната палуба, гледаха мълчаливо в светлината на прожекторите мястото, където се беше изгубил Батискъв. Но изведнъж той се показа пак след като Жорж скочил във водата, апаратът, освободен от този лек товар, изплавал. Наложи се да прибавим още една турба, железни стърготини, за да се отървем от дяволската подводница, която колкото и невероятно да изглежда това, лесно изплуваше и много мъчно потъваше. 16 минути по-късно, в 22 часа и 16 минути, от водата се подаде едно интересно съоръжение, напомнящо пагода от алуминиева ламарина, Радарът на Батискав, дирижабълът се връщаше. Пет безкрайни часа бяха изгубени в теглене, завързване, помпане, издигане и най-много във викане, и ето, че Батискъв зае мястото си в трюма. Екипажът му бе пуснат на свобода след 12 часа затвор. В 3 часа и 12 минути сутринта отвинтихме и отворихме тежката конусовидна врата. Електрическите слънца се насочиха към сцената, камерите забръмчаха. Подаде се кожен бутуш, последван от гол крак. После друг бутуш и друг крак, плюс бански гащички и гол корем и най-после дългите объркани коси и двойните очила на професор Пикар. Той държеше в ръка котия кондензирано мляко, чийто етикет беше обърнат срещу обективите. Първият му жест в тази историческа минута беше да изпие тържествено съдържанието на котията, след като се увери, че кинооператорите са пуснали камерите в действие. За да се стигне до тази сцена, бяха необходими 10 години подготовка, милиони франкове, 4 парахода, 300 души и подкрепата на две държави. Двама души, затворени 12 часа в сферата на батискав, бяха стояли 16 минути на 25 метра, охранявани от водолази, способни да стигнат за няколко секунди до три пъти по-голяма дълбочина поради закъсненията още в началото на експедицията, трябваше да се изпрати радиотелеграма до Брюксел, за да получим увеличение на кредита. Това щеше да ни позволи да останем на островите Зеления нос за времето, необходимо да извършим дълбоки гмуркания. Всички отплавахме за остров Фого, където бяхме набелязали близо до брега Дъно, дълбоко 4000 метра. В неделя, 31 октомври, издигнахме Батискъв от леглото му, за да извършим спускане без пасажер между второстепенните приспособления, които висяха под чудовищната играчка от алуминий, имаше и едно парче желязо, увито в платнище и умотано с въжета. То приличаше на огромен колбас. Щом стигнеше на дъното, тази тежест щеше автоматически да свали целия баласт. Но преди още да се доближим до Батискав, който морското вълнение люлееше на върха на мачтата, ето ти, че саламът се блъсна в някаква пречка и три тона баласт се стовариха на палубата. Това беше вече много за нещастния комендант Лафорс, който настоя да се прекъснат опитите, преди Батискав, да разруши корпуса на парахода му. Ние се противопоставихме сдържано, но енергично. Тези неприятни случки, казах аз, нямат нищо общо с принципа на уреда. Нека му дадем последна възможност. Учените, разбира се, бяха всички на мое мнение. Комендантът отстъпи. Този път тръгнахме за залива Санта Клара, гонени от вятъра на остров Сантьяго, където дъното е само 2000 метра дълбоко, но пристанът е по-добър. На 3 ноември, призори, Козен нави прословутия часовник за изхвърляне на баласта след 11 часа. В 16 часа Батискъв започна спущането си. От палубата на Ели Мония дадох условния знак на моя кормчия. Той замахна с брадвата и отряза въжето. Заровете бяха хвърлени останалите на палубата на кораба го чакаха с вълнение и страх, докато той отново се показа на повърхността. Дюма и Тае придружаваха с плуване Батискъв на 50 метра и го видяха как изчезва бърже в синята вода. Ако Батискъв не изплуваше, проектът на Пикар щеше да бъде забравен за дълго време. Един неуспех този ден щеше да отложи с няколко десетилетия осъществяването на нашия блян изследване на последната непозната за човека област. Напротив, завръщането на Батискав щеше да ни увери, че и други подводници, построени въз основа на същия принцип, ще могат да слизат скоро в най-дълбоките бездни. На борда царуваше вълнуваща тишина. Обещах бутилка коняк на този съгледвач, който пръв щеше да види Батискав. Екипажът се изсипа на мостика, някои се изкатериха на мачтите и дори на комина след 29 минути машинистът Дюдбо изкрещя. Ето го! Бяхме така неспокойни, толкова измъчени от тези тревожни седмици, толкова скептично настроени, че това появяване ни се стори някакво чудо. След малко установихме, че радарът е изчезнал, но и до сега не сме разбрали защо стана това. Наскачахме масово в морето, за да прегледаме уреда. Гледан отвън, той плаваше прекрасно, нямаше никаква повреда, но тънките ламарини на корпуса хлътваха и се издуваха при всяко движение на кълбото, като бузите на някой гигант, който раздухва огън. Прекарахме драматична нощ. Наистина при вечер бяхме вече успели да привържем Батискъв за Скалдис, но нашата малка флота беше отвлечена вън от завета на пристанището. Жорж и един моряк от Скалдис буквално се сражаваха, за да завържат Батискъв за борда и да свържат големите тръби за източване на бензина от резервуарите. Дюма и Тайе стояха цяла нощ на Скалдис, където спасиха неколкократно експедицията от гибел по време на мъчните и объркани операции. Маневрата с бензина се оказа невъзможна, защото не можахме да изтеглим батискъв с пълни резервуари на палубата. Козен заповяда да излеем бензина в морето, като вкараме с гъстена въглена киселина в резервуарите. Жорж и другарят му въртяха безстрашно крановете. Бензинови струи обливаха лицата им. Измъкнахме ги на борда временно ослепели и мъртви от умора. Бензинови гейзери се блъскаха над Скалдис и падаха на палубата му като мъгла. Една искра стигаше и експлозията щеше да унищожи и двата парахода. Борихме се цяла нощ, за да спасим Батискав. Най-после, когато плъмтящото слънце се показа на хоризонта, дирижабълът бе спуснат за лишен път в своя хангар обектът на толкова грижи и на толкова надежди, беше неузнаваем. Начупените му ламарини висяха, повредени от морето и от сблъскването с скалдис. Един от моторите и едно витло липсваха, черната боя на резервуарите течеше на дълги бръзди по ослепително бялото кълбо. Сърцата на всички ни се свиваха. Към 8 часа отвориха вратата и ние, козен и аз, влязохме в кабината, за да разгледаме инструментите подготвен за 1480 м. Батискъв, беше достигнал 1380 м. дълбочина. Ако в сферата имаше пасажери, те биха могли да умрат само от страх. Напълно неуязвим в големите дълбочини, Батискъв бе победен от едно слабо вълнение на морската повърхност. След завръщането ни във Франция Клод Франсис Бьов и аз започнахме отново борба, за да склоним правителството, и да изтръгнем кредитите, необходими за възстановяването на Батискав. След като сполучихме да добием подписването на една френско-белгийска конвенция, ние с гордост връчихме виновника за нашите главоболия на приятеля ни Жорж Уо, капитан на корвета, и на инженерите от морското ведомство Гемп и Вилм. Те самите скоро ще разкажат историята на втория Батискав, FNRS-3.